Трета книга Моисеева, Левит, глава 1. И повика Господ Моисея и му каза от скинията на събранието, думайки: Обади на синовете Израилеви и им кажи, кога някой от вас иска да принесе Господу жертва, то, ако е от добитък, принасите жертвата си от едър и дребен добитък. Ако жертвата му е всесъжение от едър добитък, нека я принесе от мъжко, що е без недостатък, нека я доведе при вратата на скинията на събранието, за да придобие благоволение пред Господа, и да възложи ръката си върху главата на жертвата на всесъжение, и ще придобие благоволение за очистване от греховете си, и да заколи телеца пред Господа, а синовете Ааронови, свещениците, да донесат кръвта и да поръсят с кръвта около връз жертвеника, що е при входа на скинията на събранието, и да одере жертвата за всесъжение и да е разсече на части, а синовете Ааронови, свещениците, да накладат на жертвеника огън и да наслагат на огъня дърва. Синовете Ааронови, свещениците, да наслагат частите, главата и тластината в раздървата, които са на огъня върху жертвеника, а вътрешностите на жертвата и нозети да измие с вода, и свещеника да изгори всичко върху жертвеника. Това е всесъжение, жертва, благоухание, приятно Господу. Ако жертвата му за всесъжение Господу е от дребен добитък, овци или кози, нека я принесе от мъжко, що е без недостатък, и нека възложи ръката си върху главата й, и да я заколи пред Господа отстрани на жертвеника към север, и синовете Ааронови, свещениците, да поръсят с кръвта й около връз жертвеника, и да я ресекат на части, като ударят главата й и тластината й, и свещеника да ги наслага върху дървата, които са на огъня върху жертвеника, а вътрешностите и нозете свещеника да измие с вода и да донесе всичко и да го изгори върху жертвеника. Това е всесъжение, жертва, благоухание, приятно Господу. Ако ли принася Господу всесъжение от птици, нека принесе жертвата си от горголици или от млади гълъби, свещеника да я донесе при жертвеника, да я извие главата и да я изгори върху жертвеника, а кръвта да изцеди по стената на жертвеника, да удели гушата и заедно с перата й и да я хвърли до жертвеника към изток на пепелището и да я скърши между крилете й, без да ги отделя, и свещеникът да я изгори на жертвеника върху дървата, които са на огъня. Това е всесъжение, жертва, благоухание, приятно Господу. Глава 2. Ако някой иска да принесе Господу хлебна жертва, нека принесе пшеничено брашно, да го полее с елей и да тури върху му ливан, и да го донесе на синовете Ааронови, свещениците, и свещеникът да вземе пълна шепа от брашното с елея и всичкия ливан, и да изгори това на жертвеника за спомен. Това е жертва, благоухание, приятно Господу, а остатъците от хлебната жертва да бъдат за Аарона и за синовете му, това е велика светиня от жертвите Господни. Ако пък жертвата ти от хлебен принос, печен в пещ, принася безквасни пшенични хлябове, замесени с елей и безквасни питки, намазани с елей. Ако жертвата ти е хлебен принос, печен в тава, тя трябва да бъде от пшенично брашно, замесено с елей, без квас. Разчупи го на късове и го полей с елей, това е хлебен принос Господу. Ако хлебната ти жертва е приготвена в подница, тя трябва да бъде от пшенично брашно с елей. И приготвената от това жертва принеси Господу, представи я на свещеника, а той да занесе при жертвеника. И да вземе свещеника част от тая жертва за спомен и да изгори на жертвеника, това е жертва благоухание, приятно Господу. А остатъците от хлебната жертва да бъдат за Аарона и за синовете му, това е велика светиня от жертвите Господни. Никаква хлебна жертва, която принасяте Господу, не правете квасна, защото нито квасно, нито мед не трябва да изгаряте за жертва Господу. Тях принасяте Господу като жертва от начатъци, а на жертвеника да се не слагат за приятно благоухание. Всяка твоя хлебна жертва соли с сол и не остави жертвата си без солта на завета на твоя Бог. При всяка твоя жертва принасяй на Господа твоя Бог сол. Ако принасяш Господу хлебна жертва от първи плодове, принасяй за дар от първите си плодове очукани зърна от класове и сушени на огън, полей ги с елей и тори върху им ливан, това е хлебен принос. И за спомен, свещеника да изгори част от зърната и елея с всичкия ливан, това е жертва Господу. Глава 3. Ако жертвата на някого е мирна жертва, и ако той е принася от едър добитък, мъжко или женско, нека принесе Господу такава, която е без недостатък, и да възложи той ръката си върху главата на жертвата си, и да я заколи при вратата на скинията на събранието, а синовете Ааронови, свещениците, да поръсят с кръвта жертвеника около връст. И от мирната жертва той да принесе в жертва Господу тластината,
която обвива вътрешностите и всичката тластина по вътрешностите, двата бъбрика и тластината по тях, която е по бедрата, и булото на черния дроб, да удели това заедно с бъбриците, и синовете Ааронови да изгорят това на жертвеника заедно с всесъжението, що е върху дървата на огъня, това е жертва, благоухание, приятно Господу. Ако пък принася Господу мирна жертва от дребен добитък, мъжко или женско, нека принесе такава, която е без недостатък. Ако принася агне за своя жертва, нека го представи пред Господа, да възложи ръката си върху главата на жертвата си и да я заколи пред скинията на събранието, а синовете Ааронови да поръсят с кръвта й жертвеника около връст. И от мирната жертва, нека принесе в жертва Господу тластината й, цялата опашка, като я отреже до самата гръбначна кост, и тластината, която обвива вътрешностите, и всичката тластина по вътрешностите, и двата бъбрика, и тластината по тях, която е по бедрата, и булото на черния дроб, да удели това заедно с бъбриците. Свещеника да изгори това на жертвеника, това е храна на огъня, жертва Господу. Ако пък принася жертва от кози, нека я представи пред Господа и да възложи ръката си върху главата й и да я заколи пред скинията на събранието и синовете Ааронови да поръсят кръвта и жертвеника около връст. От нея да принесе в дар в жертва Господу тластината, която обвива вътрешностите и всичката тластина по вътрешностите. И двата бъбрика и тластината по тях, която е по бедрата, и булото на черния дроб, да удели това заедно с бъбриците. И свещеника да ги изгори на жертвеника, това е храна на огъня, благоухание, приятно Господу, всичката тластина е за Господа. Това да е вечно узаконение в поколенията ви, във всичките ви жилища, да не едете никаква тластина и никаква кръв. Глава 4. И рече Господ на Моисея, думайки: кажи на синовете Израилеви, кога някой неволно се греши против каквито и да било заповеди Господни и извърши нещо, което не бива да върши, ако помазаният свещеник е съгрешил и обвинил народа, то за греха си, с който и съгрешил, нека той от едрия добитък представи телец без недостатък, Господу в жертва за грях, и доведе телеца пред Господа при вратата на скинията на събранието, като възложи ръката си върху главата на телеца и заколи телеца пред Господа, и да вземе помазаният свещеник, посветен чрез съвършено посвещение от кръвта на телеца, и да я внесе в скинията на събранието, и да потопи той пръста си в кръвта, и да поръси с кръвта 7 пъти пред Господа, пред завесата на светилището. След това свещеника да помажи с кръвта от телеца пред Господа роговете на жертвеника за благовонните кадения, който е в скинията на събранието, а останалата кръв на телеца да излее при подножието на жертвеника за всесъжение, който е при входа на скинията на събранието. И да извади той от телеца за грях всичката му тластина, тластината, която обвива вътрешностите и всичката тластина по вътрешностите, и двата бъбрика, и тластината по тях, която е по бедрата и булото на черния дроб, да удели това заедно с бъбриците, както се отделя от телеца за мирна жертва, и свещеникът да ги изгори на жертвеника за всесъжение. Кожата пък на телеца и всичкото му месо с главата и нозете му, и вътрешността му и нечистотиите му, целият телец да изнесе вън от стана на чисто място, дето се изсипва пепелта, и да го изгори на дърва в огън, дето се изсипва пепелта, там да бъде изгорен. Ако пък цялото израилско общество неволно е съгрешило, и делото бъде скрито от очите на събранието, и извърши против заповедите Господни нещо, което не бива да върши и стане виновно, то, когато се узнае грехът, с който са съгрешили, нека представят от цялото общество телеци с едрия добитък в жертва за грях и да го доведат пред скинията на събранието. Народните стареи да възложат ръцете си върху главата на телеца пред Господа и да заколят телеца пред Господа, а помазаният свещеник да внесе от кръвта на телеца в скинията на събранието и като потопи пръста си в кръвта от телеца, да поръси 7 пъти пред Господа пред завесата на светилището и да помаже той с кръвта роговете на жертвеника за благовонните кадения, що е пред лицето Господне в скинията на събранието, а останалата кръв да излее при подножието на жертвеника за всесъжение, който е при входа на скинията на събранието, и да извади той от него всичката му тластина и да я изгори на жертвеника, да извърши с телеца онова, което се извършва с телеца за грях. Тъй трябва да направи с него, и тъй свещеника ще ги очисти и ще им се прости. След това да изнесе телеца вън от стана и да го изгори, тъй както бе изгорил по-напрежния телец, това е жертва за грях на народа. Ако пък е съгрешил началник и неволно извършил нещо против заповедите на Господа своя Бог, каквото не е трябвало да върши и е станал виновен, то, що му знае греха си, с който е съгрешил, нека приведе за жертва козел без недостатък
и като възложи ръката си върху главата на козела, да го заколи на мястото, дето се коли всесъжение пред Господа, това е жертва за грях. Свещеникът да вземе с пръста си от кръвта на жертвата за грях и да помаже роговете на жертвеника за всесъжение, а останалата кръв да излее при подножието на същия жертвеник. Всичката му пък тластина да изгори на жертвеника, както тластината от мирната жертва. Тъй свещеникът ще го очисти от греха му и ще му бъде простено. Ако някой от народа на страната неволно е съгрешил и извършил нещо против заповедите Господни, каквото не е трябвало да прави и е станал виновен, то що му знае греха, с който е съгрешил, нека приведе за жертва коза без недостатък за греха си, който е съгрешил, и като възложи ръката си върху главата на жертвата за грях, да заколи козата в жертва за грях на мястото, дето колят жертва за всесъжение. Свещеника да вземе с пръста си от кръвта й и да помаже роговете на жертвеника за всесъжение, а останалата й кръв да излее при подножието на жертвеника. И да отдели той всичката й тластина, както се отделя тластината от мирната жертва, и да я изгори на жертвеника за приятно Господу благоухание. Тъй свещеника ще го очисти и ще му бъде простено. Ако пък поиска да принесе жертва за грях на овчето стадо, нека принесе женско без недостатък, и като възложи ръката си върху главата на жертвата за грях, да я заколи в жертва за грях на мястото, дето колят жертва за всесъжение. Свещеникът да вземе с пръста си от кръвта на тая жертва за грях и да помаже роговете на жертвеника за всесъжение, а останалата й кръв да излее при подножието на жертвеника. Всичката й пък тластина да удели, както се отделя овчата тластина от мирната жертва, и да изгори това на жертвеника в жертва Господу. Тъй свещеника ще го очисти от греха, с който е съгрешил, и ще му бъде простено. Глава 5. Ако някой се греши с това, че бидейки запитан под клетва, не обади онова, на което е бил свидетел, що е видял или знае, той взима върху си грях. Или ако се допре до нещо нечисто, или до труп на нечист звяр, или до труп на нечист добитък, или до труп с нечиста гад, без да е знаел за това, той е нечист и виновен. Или ако се допре до човешка нечистота, каквато и да е нечистота, която осквернява, а не е знаел за това, но сетне узнае, той е виновен. Или ако някой безразсъдно се закълне с уста, че ще извърши нещо без да знае дали то е лошо или добро, както обикновено човечите безразсъдно се кълнат и сетне узнае, той е виновен в това. Ако той е виновен в нещо от това и изповядал какво е съгрешил, нека принесе Господу за греха си, с който е съгрешил, жертва за вина от дребен добитък овца или коза за греха, и свещеника ще го очисти от греха му. Ако пък не е в състояние да принесе овца, то за греха си, с който е съгрешил, нека принесе Господу две горголици или два млади гълъба, единият в жертва за грях, а другият за всесъжение. Нека ги донесе на свещеника и свещеникът да представи първом оная птица, която е за грях, и да изкърши главата от шията й, но да я не отделя, и да поръси с кръвта от тая жертва за грях стената на жертвеника, а останалата кръв да изцеди при подножието на жертвеника, това е жертва за грях, а другата да употреби за всесъжение според наредбите, тъй свещеника ще го очисти от греха му, с който е съгрешил, и ще му се прости. Ако пък не е в състояние да принесе две горголици или два млади гълъба, нека принесе за това, що е съгрешил, десета част от ефа пшенично брашно, жертва за грях, да го не полива селей и да не тури отгоре му ливан, защото това е жертва за грях, и да го донесе на свещеника, а свещеника да вземе от него пълна шепа за спомен и да изгори върху жертвеника в жертва Господу, това е жертва за грях. Тъй свещеникът ще го очисти от греха му, с който е съгрешил в някой от уния случаи и ще му бъде простено, а остатъкът принадлежи на свещеника като хлебен принос. Говори още Господ на Моисея, думайки: ако някой извърши престъпление и неволно съгреши против посветеното Господу, нека за вината си принесе Господу от овчето стадо овен без недостатък, по твоя оценка, в сребърни сикли, според свещената сикла, в жертва за вина, за оная светиня, против която е съгрешил, да заплати, като прибави при това една пета част, и нека даде това на свещеника, и свещеника ще го очисти чрез овена на жертвата за вина и ще му се прости. Ако някой се греши и извърши против заповедите Господни нещо, което не е трябвало да върши, и по незнание стане виновен и вземе върху си грях, нека донесе на свещеника в жертва за вина овен без недостатък, по твоя оценка, и свещеника ще заглади простъпката му, която е извършил по незнание, и ще му се прости. Това е жертва за вина, съгрешил е пред Господа. Глава 6. И каза Господ на Моисея, думайки: ако някой се греши и извърши престъпление пред Господа, и отрече пред ближния си онова,
що му е било поверено или у него оставено, или от него откраднато, или измами ближния си, или намери нещо изгубено и отрече това, и лъжливо се закълне за каквото и да е, което човеците вършат и чрез това грешат, то като се греши и стане виновен, той трябва да върне откраднатото, що е откраднал, или отнетото, що е отнел, или повереното, що му е било оставено, или изгубеното, що е намерил. Всичко това, за което лъжливо се е заклел, той трябва напълно да го върне и към това да прибави една пета част и даде ономува, комуто принадлежи в деня, когато принася жертва за вина. И за вината си, нека принесе Господу при свещеника в жертва за вина от овчето стадо овен без недостатък, според твоя оценка, а свещеникът ще го очисти пред Господа и ще му бъде простено, каквото и да е сторил, всичко, каквото се той провинил. Каза още Господ на Мойсея, думайки: заповеда на Аарон и на синовете му, ето законът за всесъжение. Всесъжението нека стои върху огнището на жертвеника цяла нощ до сутринта, и огънят нека гори върху жертвеника и да не изгасва. Нека свещеникът облече ленената си дреха, като надене също и долната ленена дреха, и нека снеме пепелта от всесъжението, което огънят е изгорил на жертвеника, и да я остави до жертвеника. След това нека съблече дрехите си и облече други дрехи, и нека изнесе пепелта вън от стана на чисто място, а огънят на жертвеника да гори и да не изгасва. Нека свещеникът запалва върху него дърва всяка заран, да слага отгоре му всесъжение и да изгаря на него тластината на мирната жертва. Нека огънят гори винаги на жертвеника и да не изгасва. Ето законът за хлебния принос. Свещениците, синовете Ааронови, да го донасят пред Господа при жертвеника. Нека свещеникът вземе с шепата си от хлебния принос и от пшеничното брашно, и от елея, и всичкия ливан, който е върху жертвата, и ги изгори на жертвеника. Това е приятно благоухание за спомен пред Господа. А останалото от него да ядат Аарон и синовете му, то трябва да седе безквасено на свято място в двора на скинията на събранието да го едат. То не бива да се пече квасно, това аз им давам за дял от моите жертви. Това е велика светиня, както жертвата за грях и жертвата за вина. Всички Ааронови потомци от мъжки пол могат да я едат. Това е вечен дял от жертвите Господни в поколенията ви. Всичко, що се допре до тях, ще се освети. Каза още Господ на Мойсея, думайки: ето приносът от Аарона и от синовете му, които ще принесат Господу в деня, когато той бъде помазан. Десета част от ефа пшеничено брашно за постоянна жертва, едната половина от това за зара, на другата за вечер. Жертвата трябва да бъде приготвена в тава, селей, напоена селей, принася я на късове, както се начупва на късове хлебният принос, принася я за приятно Господу благоухание. Това трябва да извършва свещеникът и синовете му, който е помазан вместо него. Това е вечна Господня наредба. Жертвата трябва цяла да се изгаря. И всеки хлебен свещников принос трябва цял да се изгаря, а не да се изяда. Каза още Господ на Мойсея, думайки: кажи на Аарон и на синовете му, ето законът за жертвата за грях. Жертвата за грях трябва да се коли пред Господа на онова място, дето се коли всесъжението. Това е велика светиня. Свещеникът, който извършва жертвата за грях, нека я яде. Тя трябва да се изяда на свято място в двора на скинията на събранието. Всичко, що се допре до месото й, ще се освети, и ако с кръвта й се опръска дрехата, изпери опръсканото на свято място. Глиненият съд, в който тя се е варила, трябва да се струши, ако ли се е варила в меден съд, той трябва да се изчисти и измие с вода. Всяко мъжко от свещенически род може да я яде, това е велика Господня светиня, а всяка жертва за грях, от чието кръв се внася в скинията на събранието за очистене в светилището, не бива да се яде, тя трябва да се изгаря на огъня. Глава 7. Този е законът за жертвата за вина. Това е велика светиня. Жертвата за вина трябва да се коли на онова място, дето се коли всесъжението, и с кръвта й да се ръси жертвеникът около връст. Приносителят трябва да представи всичката и тластина, опашката и тластината, която обива вътрешностите, и двата бъбрика и тластината по тях, която е по бедрото, и булото на черния дроб. Нека удари това заедно с бъбриците. А свещеникът да изгори това на жертвеника в жертва Господу, това е жертва за вина. Всяко мъжко от свещенически род може да я яде. Тя трябва да седе на свято място, това е велика светиня. Един е законът, както за жертвата за грях, тъй и за жертвата за вина. Тя принадлежи на свещеника, който чрез нея извършва очистенето. И когато свещеникът принася
чия да е жертва за всесъжение, кожата от жертвата за всесъжението, която принася, принадлежи на свещеника. И всеки хлебен принос, печен в пещ, и всеки такъв, приготвен в подница или в тава, принадлежи на свещеника, който я принася. И всеки хлебен принос, смесен с елей, както и сух, принадлежи на всичкия синове Аронови, поравен дял всеки му от тях. Този е пък законът за мирната жертва, която се принася Господу. Ако някой е принася от благодарност, то заедно с благодарствената жертва да принесе безквасни хлебове, месени с елей, и безквасни питки, намазени с елей, и пшенично брашно, напоено с елей, хлябове, месени с елей. При благодарствената мирна жертва, освен питки, нека принася като свой принос квасен хляб. От всичкия си принос, нека принесе едно, кое и да е като възношение Господу, трябва да принадлежи на свещеника, който ръси с кръвта от мирната жертва. Месото от благодарствената мирна жертва да се изеде в деня, когато се принася, от него да се не оставя до сутринта. Ако ли някой принася жертва по оброк или от усърдие, то жертвата му се еде в деня, когато се принася, останалото от нея може да се еде и на другия ден. А каквото от жертвеното месо остане до третия ден, да се изгори на огъня. Ако пък ядат месото от мирната жертва на третия ден, тя не ще бъде благоприятна, на оногова, който я принесе, тя няма да се зачете за нищо, това е осквернение, и който еде от нея, ще вземе грях върху си. Ако това месо се допре до нещо нечисто, да се не яде, а да се изгори на огън, чистото пък месо може да яде всеки чист. Ако ли някой има върху си нечистота и яде от месото на Господнята мирна жертва, той ще бъде изтребен от народа си. И ако някой, след като се е допрял до нещо нечисто, до човешка нечистота или до нечист добитък или до някой нечист гад, яде от месото на Господнята мирна жертва, той да бъде изтребен и с народа си. И рече Господ на Моисея, думайки: кажи на синовете Израилеви, не яще никаква тластина, нито от вол, нито от овца, нито от коза. Тластина от умряло и тластина от разкъсано от звяр може за всякакво нещо да се употребява, а колкото за ядене, не я яще, защото който еде тластина от добитък, принесен в жертва Господу, ще бъде изтребен и с народа си. И никаква птича и добича кръв не яще във всичките си жилища, а който еде каква и да е кръв, ще бъде изтребен и с народа си. Говори още Господ на Моисея, думайки: кажи на синовете Израилеви, който представя Господу мирната си жертва, да принесе част от мирната жертва като принос Господу, с ръцете си да я принесе в жертва Господу, пластината заедно с гърдите да принесе и булото на черния дроб, като полюшва гърдите пред лицето Господне. Свещеникът да изгори пластината върху жертвеника, а гърдите принадлежат на Аарона и на синовете му. И дясната плешка от вашите мирни жертви като възношение давайте на свещеника, който от синовете Ааронови принася кръвта от мирната жертва и пластината, нему и принадлежи като дял дясната плешка. Защото аз вземам от синовете Израилеви измежду мирните им жертви, полюляните гърди и плешката на възношението, и ги давам на свещеник Аарона и на синовете му за вечен дял от синовете Израилеви. Ето дялът на Аарона и дялът на синовете му от жертвите Господни, от деня, когато застанат пред Господа, да свещено действат. Що Господ заповяда да им дават синовете Израилеви от деня на помазването им, това е вечна наредба в поколенията им. Това е законът за всесъжение, хлебен принос, жертва за грях, жертва за вина, жертва за посвещение и за мирна жертва, що Господ даде Моисею на Синай планина, когато заповяда на синовете Израилеви в Синайската пустиня да принасят Господу своите приноси. Глава 8. И рече Господ на Моисея, думайки: вземи Аарона и синовете му с него, и одежди, и помазен елей, и телет за жертва за грях, и два овена, и кошница с безквасни хлебове, и събери целия народ при входа на скинията на събранието. Моисей направи тъй, както му заповяда Господ, и народът се събра при входа на скинията на събранието. И рече Моисей на народа: ето що заповяда Господ да се направи. И доведе Моисей Аарона и синовете му, и ги уми с вода. Облече Аарона с хитон, препаса му пояса, облече му горната риза, тури му ефода, препаса го с пояса на ефода, като с него му стегна ефода. Премет му на гръдника,
а върху наградника Тури Урим и Тумим. Възложи на главата му кидара и на кидара отпред Тури златната плочица, венец на светинята, както бе заповедал Господа на Моисея. Тогава Моисей взе помазен елей и помаза скинията и всички неща, що бяха в нея, и ги освети. Поръси с него жертвеника седем пъти и помаза жертвеника и всичките му принадлежности, и умивалника и подножника му, за да ги освети. И изля Моисей от помазния елей върху главата на Аарона и го помаза, за да го освети. Доведе Моисей синовете Ааронови, облече им хитони, препаси им пояси и им тури хидари, както бе заповедал Господ на Моисея. И доведе Моисей телеца за жертва за грях, а Аарон и синовете му възложиха ръцете си върху главата на телеца, принасен за грях. И закла го Моисей, па взе от кръвта и с пръст помаза роговете на жертвеника около връст и очисти жертвеника, а останалата кръв изля при подножието на жертвеника и го освети, за да го направи чист. След това Моисей взе всичката тластина, що е по вътрешностите, булото на черния дроб, двата бъбрика и тластината им, и ги изгори на жертвеника, а телеца, кожата му, месото му и нечистотата му, изгори на огън вън от стана, както бе заповедал Господ на Моисея. И доведе Моисей овена за всесъжение, а Аарон и синовете му възложиха ръцете си върху главата на овена. След това Моисей го закла и поръси с кръвта жертвеника около връст. Разсече овена на части и изгори главата и частите и тластината, а вътрешностите и нозете Моисей изми с вода и изгори на жертвеника цели овен. Това е всесъжение за приятно благоухание, това е жертва Господу, както бе заповядал Господ на Моисея. И доведе Моисей другия овен, овена на посвещението, а Аарон и синовете му възложиха ръцете си върху главата на овена. И Моисей го закла и взе от кръвта му и мазна края на дясното ухо на Аарона и палеца на дясната му ръка и големия пръст на дясната му нога. И доведе Моисей синовете Ааронови и мазна с кръв края на дясното им ухо и палеца на дясната им ръка и палеца на дясната им нога. И поръси Моисей с кръвта жертвеника около връст. След това Моисей взе тластината, опашката и всичката тластина, която е по вътрешностите, булото на черния дроб, двата бъбрика и тластината им, и дясната плешка, и от кошницата с безквасните хлябове, която е пред Господа, взе един безквасен хляб, и един хляб селей и една питка, и ги сложи върху тластината и върху дясната плешка, и всичко това тури в ръцете на Аарона и в ръцете на синовете му, и го принесе, като го полюшваше пред лицето Господне. И взе Моисей това от ръцете им, и го изгори на жертвеника заедно с всесъжението, това е жертва на посвещението за приятно благоухание, това е жертва Господу. Взе Моисей гърдите и ги принесе, като ги полюшваше пред лицето Господне, това беше Моисеев дял от овена на посвещението, както бе заповядал Господ на Моисея. Взе Моисей от помазния елей и от кръвта, която беше на жертвеника, и поръси Аарона и одеждите му и синовете му, и одеждите на синовете му с него, и тъй освети Аарона и одеждите му и синовете му, и одеждите на синовете му с него. И каза Моисей на Аарона и на синовете му, сварете месото пред входа на скинията на събранието, и там го яще с хляба, който е в кошницата на посвещението, както ми бе заповядано и казано, Аарон и синовете му да го ядат, а остатъците от месото и от хляба изгорете на огъня. Седем дни не се отдалечавайте от вратата на скинията на събранието, докле не изтекат дните на вашето посвещение, защото посвещението ви трябва да се извърши през седем дена. Както днес бе направено, тъй ще се прави по заповед Господне за ваше очистване. При входа на скинията на събранието стойте денем и нощем седем дена и бъдете на стража пред Господа, за да не умрете, защото тъй ми е заповядано от Господа Бога. А Аарон и синовете му извършиха всичко, що бе заповедал Господ пред Моисея. Глава 9. На осмия ден Моисей повика Аарона и синовете му и стареите Израилеви, и каза на Аарона, вземи си измежду воловете телет за жертва за грях и овен за всесъжение и двата без недостатък, и ги представи пред лицето Господне. А на синовете Израилеви кажи, вземете козел за жертва за грях и овен и телец и агне, едногодишни, без недостатък за всесъжение, и вол и овен за мирна жертва, за да се извърши жертвоприношение пред лицето Господне, и хлебен принос, месен селей, защото днес ще ви се яви Господ. И донесоха онова, що бе заповедал Моисей, пред скинията на събранието, и дойде целият народ,
Та застана пред лицето Господне. Мойсей рече: ето какво заповяда Господа направите, и ще ви се яви славата Господня. Мойсей рече на Аарона: пристъпи към жертвеника, принеси жертвата си за грях и всесъжението си, очисти себе си и народа, и принеси народната жертва, и очисти народа, както заповяда Господ. Тогава пристъпи Аарон до жертвеника и закла телеца, който беше за него в жертва за грях. Синовете Ааронови му поднесоха кръвта, и той натопи пръста си в кръвта и намаза роговете на жертвеника, а останалата кръв изля при подножието на жертвеника. Пластината, бъбреците и булото на черния дроб от жертвата за грях изгори на жертвеника, както бе заповедал Господ на Моисея. Месото пък и кожата изгори на огън вън от стана. И закла се съжението, и Аароновите синове му поднесоха кръвта. Той поръси с нея жертвеника около връст, и му донесоха всесъжението на късове, и главата, и той изгори на жертвеника, а вътрешностите и нозете изми, и заедно с всесъжението изгори на жертвеника. След това принесе принос от народа, взе козела, който беше за греха на народа, закла го и го принесе в жертва за грех, както и първия. Принесе всесъжението и го извърши според наредбите. Принесе хлебния принос и напълни с него шепите си, и освен утреното всесъжение, изгори и него на жертвеника. Закла вола и овена, които бяха от народа за мирна жертва, а синовете на Аарона му поднесоха кръвта, и той поръси с нея жертвеника около връст. Поднесоха и тластината от вола, и опашката от овена, и тластината, която покрива вътрешностите, бъбреците и булото на черния дроб, и сложиха тластината в разгърдите, и той изгори тластината върху жертвеника, а гърдите и дясната плешка Аарон поднесе, като ги полюшваше пред лицето Господне, както заповяда Мойсей. След това Аарон дигна ръце към народа и го благослови, и слезна, след като извърши жертвата за грях, всесъжението и мирната жертва. Тогава Мойсей и Аарон влязоха в скинията на събранието, и като излязоха, благословиха народа, и славата Господня се яви на целия народ. И излезе огън от Господа, и изгори върху жертвеника всесъжението и тластината, и целият народ, като видя, извика от радост и падна ничком. Глава 10. Надав и Авиуд, синове Ааронови, взеха всеки своята кадилница и туриха в тях огън, и на него посипаха кадиво, и донесоха пред Господа чужд огън, за който той не бе им заповядал. И излезе огън от Господа и ги изгори, и те умряха пред лицето Господне. И каза Мойсей на Аарона: ето за кое говореше Господ, когато рече: в уния, които се приближават до мене, ще си осветя, и пред целия народ ще се прославя. Аарон мълчеше. И повика Мойсей Мисаила и Елцафана, синове на Узиила, Ааронов чичо, и каза им: идете, изнесете братята си от светилището вън от стана. Отидоха и ги изнесоха в хитоните им вън от стана, както каза Мойсей. А на Аарон и на синовете му Елиазара и Итамара Мойсей каза: главите си не откривайте, и дрехите си не раздирайте, за да не умрете, и да не навлечете гняв върху цялото общество. Но братята ви, целият дом Израилев, могат да оплакват изгорените, които Господ изгори. И не излизайте от вратата на скинията на събранието, за да не умрете, защото помазният елей Господен е върху нас. И сториха според думите Моисееви. И рече Господ на Аарона, думайки: вино и силни питя да не пиеш, ти и синовете ти с тебе, когато влизате в скинията на събранието или пристъпвате към жертвеника, за да не умрете, това е вечна наредба в поколенията ви, за да може да отличавате свещено от несвещено и нечисто от чисто, и да учите синовете Израилеви на всички наредби, които Господ им е казал чрез Моисея. И каза Мойсей на Аарона и на останалите му синове Елиазара и Итамара: вземете хлебния принос, останал от жертвите Господни, и го яще безквасен при жертвеника, защото това е велика светиня. Яще го на свято място, защото това е твой дял и дял на синовете ти от жертвите Господни, тъй ми е заповядано от Господа. Полюляните гърди и плешката на възношението яще на чисто място ти и синовете ти и дъщерите ти с тебе, защото това ти е дадено като твой дял и като дял на синовете ти от мирните жертви на синовете Израилеви. Плешката на възношението и полюляните гърди да принасят заедно жертвите на тластината, като ги полюшват пред лицето Господне,
и това да бъде вечен дял за тебе и за синовете ти, и за дъщерите ти, с тебе, както заповяда Господ на Моисея. И подири Моисей козела за жертвата за грях, и ето той бе изгорен. И разгневи се Моисей на Елиазара и Етамара, останалите Ааронови синове, и каза: защо не ядохте жертвата за грях на свято място? Тя е велика светиня и ви е дадена, за да снемете греховете от обществото и да ги очиствате пред Господа. Ето, кръвта й не е внесена вътре в светилището, а вие трябваше да я ядете на свято място, както ми е заповядано. Аарон каза на Моисея: ето днес принесоха те жертвата си за грях и всесъжението си пред Господа, и такова нещо ми се случи, ако аз днес изям жертвата за грях, ще ли бъде угодно Господу? Чу Моисей и одобри. Говори още Господ на Моисея и Аарона, като им каза: кажете на синовете Израилеви, ето кои животни бива да едете измежду всичкия добитък по земята. Яще всеки добитък, който има раздвоени копита, и на копитата дълбок разрез, и който преживя. Не яще само ти от преживните и с раздвоени копита, камилата, защото тя преживя, но копитата и не са раздвоени, тя е нечиста за вас. Скукливата мишка, защото преживя, но копитата и не са раздвоени, тя е нечиста за вас. Заека, защото преживя, но копитата му не са раздвоени, той е нечист за вас. Свинята, защото копитата й са раздвоени, и на копитата си има дълбок разрез, но не преживя, тя е нечиста за вас. Месото им не яще, и до труповете им не се допирайте, те са нечисти за вас. От всички животни, които са във водата, яще тия, които имат перки и люспи във водата, в моретата или в реките, тях да едете. Всички пък плаващи във водата и живеещи в нея, било в морета, било в реки, които нямат перки и люспи, мръсни са за вас. Те трябва да бъдат мръсни за вас, месото им не яще, и от труповете им се гнусете. Всички животни, които нямат перки и люспи във водата, са мръсни за вас, а измежду птиците гнусете се от тия. Не бива да ги едете, те са мръсни. От орел, гриф и морски орел, пиляк и сокол с породата му, всякакъв гарван с породата му, камилска птица, кукумявка, чайка и ястреб с породата му, бухъл, рибар и ибис, лебед, пеликан и сип, щъркел, гушевец с породата му, папуняк и прилеп. Всички крилати влечуги, ходещи на четири нозе, са мръсни за вас. От всички крилати влечуги, ходещи на четири нозе, яще само уния, които имат пищали над нозете си, за да скачат с тях по земята. От тях яще тия: скакалец с породата му, солам с породата му, харгол с породата му и хагаб с породата му. Всяко друго крилато влечуго в четири нозе е мръсно за вас. От тях ще се осквернявате. Всеки, който се допре до трупа им, ще бъде нечист до вечерта. И всеки, който понесе трупа им да изпере дрехата си и да бъде нечист до вечерта. Всеки добитък, който има раздвоени копита, но без дълбок разрез, и който не преживе, е нечист за вас. Всеки, който се допре до него, ще бъде нечист до вечерта. Уния от всички четвероноги зверове, които ходят на лапи, са нечисти за вас. Всеки, който се докосне до трупа им, да бъде нечист до вечерта. Който понесе трупа им, да изпере дрехите си и да бъде нечист до вечерта. Те са нечисти за вас. От животните, които пълзят по земята, ето кои са нечисти за вас: картица, мишка, гущер с породата му, анака, хамелеон, летаа, хомет и тиншемет. От всички влечуги те са нечисти за вас. Всеки, който се допре до трупа им, да бъде нечист до вечерта. И всичко, върх каквото падне някое мъртво от тях, всеки дървен съд или дреха или кожа или чувал и всяка вещ, която се употребява в работа, да бъдат нечисти. Те трябва да се турят във вода и ще бъдат нечисти до вечерта, след това ще бъдат чисти. Ако ли някой от тях падне в какъв да е глинен съд, то каквото има в него да бъде нечисто, и самия съд струшете. Всяка храна, която е за ядене и на която се излее вода из такъв съд, да бъде за вас нечиста, и всяко питие, що е за пиене в такъв съд, да бъде нечисто. Всичко, върх което падне нещо от трупа им, да бъде нечисто. Пещи и огнищи трябва да се разрушат, те са нечисти, и те трябва да бъдат нечисти за вас. Само извор и кладенец, дето има вода, си остава чисти, а който се докосне до трупа им, той е нечист. И ако нещо от трупа им падне върх каквато и да е семе, което е засеяне, то е чисто за вас. Ако в това време, когато семето е поляно с вода, падне върх него нещо от трупа им, то е нечисто за вас.
И когато умре, какъв да е добитък, който употребявате за храна, то оне, който се е докрал до трупа му, да бъде нечист до вечерта, и оне, който еде мършата му, трябва да изпере дрехите си и да бъде нечист до вечерта, и оне, който понесе трупа му, трябва да изпере дрехите си и да бъде нечист до вечерта. Всяко животно, що пълзи по земята, е мръсно за вас, не бива да го едете. Всичко, що пълзи по корем, и всичко, що ходи на четири нозе, и многоногите измежду пълзящите по земята животни, не ящи, защото са мръсни. Не осквернявайте душите си с каквото и да е от пълзящите животни, и не ставайте чрез тях нечисти, не се осквернявайте чрез тях, защото аз съм Господ Бог ваш. Осветявайте си и бъдете святи, защото аз, Господ Бог ваш, съм свят, и не осквернявайте душите си с каквото и да е пълзящо по земята животно, защото аз съм Господ, който ви изведох от египетската земя, за да бъда ваш Бог, и тъй бъдете святи, защото аз съм свят. Това е законът за добитъка, за птиците, за всички животни, които живеят във водите, и за всички животни, които пълзят по земята, за да различавате нечисто от чисто и животните, които могат да се ядат, от животните, които не бива да се ядат. Глава 12. И каза Господ на Моисея, думайки: кажи на синовете Израилеви, жена, кога зачени и роди мъжко, да бъде нечиста 7 дена. Тя ще бъде нечиста, както през дните на месечното си страдание от очистяне. А на 8-я ден да му обрежат крайната плът. И 33 дена тя трябва да седи, за да се очисти от кървите си. Тя не бива да се допира до нищо свещено и не трябва да се доближава до светилището, докато не изтекат дните на очистенето й. Ако пък роди женско, то през време на очистенето си да бъде нечиста 2 седмици и 66 дена да седи, за да се очисти от кървите си. След като изтекат дните на очистенето й за сина или дъщерята, тя трябва да донесе на свещеника при входа на скинията на събранието едно шиле за всесъжение и млад гълъб или горголица за жертва за грях. Той ще принесе това пред Господа и ще я очисти, и тя ще бъде чиста от кръвотечението си. Това е законът за оная, която е добила мъжко или женско. Ако пък не бъде в състояние да донесе агне, нека вземе 2 горголици или 2 млади гълъба, един за всесъжение, а други за жертва за грях, и свещеникът ще я очисти, и тя ще бъде чиста. Глава 13. Говори още Господ на Моисея и Аарона, думайки: кога се появи някому по кожата на тялото оток или лиши или петно, и по кожата на тялото му се покаже нещо като рана от проказа, да го доведат при свещеник Аарона или при едного от неговите синове свещеници. Свещеникът ще прегледа раната по кожата на тялото, и ако космите по раната са станали бели и се вижда, че раната е задълбала в кожата на тялото му, то това е рана от проказа. Свещеникът, като го прегледа, ще го обяви за нечист. Ако пък по кожата на тялото му има бяло петно, но се види, че то не е задълбало в кожата и космите по него не са станали бели, нека свещеникът затвори човека с раната за 7 дена. На 7-я ден свещеникът да го прегледа, и ако раната не се изменя и не се оголемява по кожата, свещеникът да го затвори още за 7 дена. На 7-я ден свещеникът пак ще го прегледа, и ако се забележи, че раната е станала по-малка и не се е оголемила по кожата, свещеникът да го обяви за чист. Това са лишии, нека изпре дрехите си и ще бъде чист. Ако пък лишиите почнат да се оголемяват по кожата, след като той се явявал пред свещеника за очистене, трябва повторно да се покаже на свещеника. Свещеникът, като види, че лишиите се оголемяват по кожата, да го обяви за нечист. Това е проказа. Ако някому излезе рано от проказа, нека го доведат при свещеника, свещеникът да го прегледа, и ако отокът по кожата е бял и косъмът е станал бял и на отока има живо месо, това е застаряла проказа по кожата на тялото му, и свещеникът да го обяви за нечист и да го затвори, понеже е нечист. Ако ли проказата се изрине по кожата и проказата покрие цялата кожа на болния от главата до нозете, колкото мога да видят очите на свещеника, и свещеникът види, че проказата е покрила цялото му тяло, да обяви болния за чист, понеже е станало бяло, той е чист. Но щом се види, че по него има живо месо, той е нечист. Свещеникът, като види живо месо, да го обяви за нечист. Живото месо е нечисто, това е проказа. Ако ли живото месо се измени и стане бяло,
нека той дойде при свещеника, свещеника да го прегледа, и ако раната е станала бяла, свещеника да обяви болни за чист. Той е чист. Ако у някого по кожата на тялото е имало цири и е зараснал, и на мястото на цирия се е показал бял оток, или петно бяло, или червеникаво, той трябва да се покаже на свещеника. Свещеника да го прегледа, и ако се види, че петното е по-дълбоко от кожата и косъмът му е станал бял, свещеника да го обяви за нечист. Това е рана от проказа. Тя се е изринала връх цирия. Ако ли свещеникът види, че косъмът по него не е бял, и петното не е по-дълбоко от кожата, и освен това едвам се забелязва, свещеника да го затвори за 7 дена. Ако петното почне да се разширява твърде много по кожата, свещеника да го обяви за нечист. Това е рана. Ако ли петното остава на мястото си и не се разширява, това е възпаление на цирия и свещеника да го обяви за чист. Или ако някой има по кожата на тялото си изгорено и върху заздравялото изгорено се появи червеникаво или бяло петно, и свещеникът види, че косъмът върху петното е станал бял и то е задълбало в кожата, това е проказа, тя се е изринала върху изгореното и свещеника да го обяви за нечист, това е рана от проказа. Ако пък свещеникът види, че косъмът върху петното не е бял, и то не е по-дълбоко от кожата, и освен това едвам се забелязва, свещеникът да го затвори за 7 дена. На седмия ден свещеникът да го прегледа, и ако то се разширява твърде много по кожата, свещеникът да го обяви за нечист. Това е рана от проказа. Ако петното остава на мястото си и не се разширява по кожата, и освен това едвам се забелязва, това е оток от изгорено, свещеникът да го обяви за чист, понеже това е възпаление от изгорено. Ако у мъж или жена излезе рана на главата или на брадата, и свещеникът прегледа раната и види, че тя е задълбала в кожата и че косъмът по нея е тънък, жълтеникъв, свещеникът да ги обяви за нечисти, това е кел, проказа по главата или брадата. Ако ли свещеникът прегледа раната от келя и се окаже, че не е задълбала в кожата и косъмът по нея не е черен, свещеникът да затвори келевия за 7 дена. На седмия ден свещеникът да прегледа раната и ако келят се не разширява и по него няма жълтеника в косъм и се види, че келят не е задълбал в кожата, болният да се острижи, но келевото място да се не острижи и свещеникът повторно да затвори келевия за 7 дена. На седмия ден свещеникът да прегледа келя и ако келят не се разширява по кожата и се види, че не е задълбал в кожата, свещеникът да го обяви за чист, нека той изпере дрехите си и ще бъде чист. След като се очисти, ако келят начене твърде много да се решава по кожата и свещеникът види, че келят се разширява по кожата, то свещеникът да не търси жълтеника в косъм, той е нечист. Ако пък келят си остава непроменен и по него се вижда черен косъм, келят е преминал, той е чист и свещеникът да го обяви за чист. Ако у мъж или жена излязат по кожата на тялото им петна, бели петна, и свещеникът види, че по кожата на тялото им има бледно-бели петна, това е лишей, който се е изринал по кожата, той е чист. Ако някому са изпадали космите на главата, такъв е плешив, той е чист. Ако пък космите му са изпадали отпред на главата, такъв е лис, той е чист. Ако ли пък по плешивото място или по лисото се появи бяло и черевниково петно, то по плешивото място или по лисото му се изринала проказа. Свещеника да го прегледа, и ако види, че отокът на раната е бял или червеникав по плешивото или по лисото му място и изглежда като проказа по кожата на тялото, такъв е прокажен, той е нечист. Свещеника да го обяви за нечист, на главата му има рана. На прокажения, който има тая рана, дрехата да се раздере и главата му да бъде открита, и да бъде забулен до устата и да вика «Нечист, нечист». През всичко време, докле трае раната му, той трябва да бъде нечист. Той е нечист и трябва да живее отделно. Неговото жилище да е вън от стана. Ако се яви зараза от проказа върху дреха, дреха вълнена или дреха ленена, или върху основа или вътък ленен или вълнен, или върху кожа или върху каквото и да е кожено изделие, и петното бъде зеленикаво или червеникаво върху дрехата или кожата, или върху основата или вътъка, или върху каквато и да е кожена вещ, това е зараза от проказа, тя трябва да се покаже на свещеника. Свещеника да прегледа заразата и да затвори заразената вещ за 7 дена. На седмия ден свещеника да прегледа заразеното
И ако заразата се е разширила по дрехата или по основата, или по вътъка, или по кожата, или по каквото и да е кожено изделие, това е люта проказа, нечиста рана. Той трябва да изгори дрехата, било основата, било вълнения или ленения вътък, било каквато и да било кожена вещ, връх която бъде заразата, защото това е люта проказа, трябва да се изгори на огън. Ако свещеникът види, че заразата не се е разширила по дрехата, или по основата, или по вътъка, или по каквато и да било кожена вещ, свещеникът да заповяда, да се изпере онова, връх което има зараза, и повторно да го затвори за 7 дена. Ако след изпиране заразената вещ, свещеникът види, че заразата не е променила вида си, то дори и ако не се е разширила заразата, веща е нечиста и да се изгори на огън, това е изядена тръпчинка върху лицето или върху опакото. Ако ли пък свещеникът види, че след изпирането и заразата едвам се забелязва, то свещеникът нека я отдере от дрехата или от кожата, от основата или от вътъка. Ако ли се появи пак върху дрехата или върху основата или върху вътъка или върху каквато и да е кожена вещ, това е зараза, която се изримва, да се изгори на огън онова, върху което е заразата. Ако след като изпреш дрехата или основата или вътъка или каквато и да е кожена вещ, заразата се изгуби от тях, те трябва повторно да се изперат и ще бъдат чисти. Този е законът за заразата от проказа върху дреха, вълнена или ленена, върху основа или вътък, или върху каквато и да е кожена вещ, как да се обявява тя, чиста или нечиста. Глава 14. И рече Господ на Моисея, думайки, ето законът за прокажения, когато тоя трябва да бъде очистен, да го доведат при свещеника, свещеникът да излезе вън от стана, и ако свещеникът види, че прокаженият се е изцелил от болестта проказа, да заповяда да се вземат за оногова, който се очистя, две живи чисти птици, кедрово дърво, червена нишка и исоп, и да заповяда свещеникът да се заколи едната птица над глинен съд, над жива вода, а той сам да вземе живата птица, кедровото дърво, червената нишка и исопа, и да натопи тях и живата птица в кръвта от птицата, заклана над живата вода. И да поръси 7 пъти оногова, който се очисти от проказа, и да го обяви за чист, па да пусне живата птица в полето. Оне, който се очистя, да изпере дрехите си, да остриже всичките си косми, да се умие с вода и ще бъде чист, след това да влезе в стана и да престои 7 дена вън от чатрата си. На 7-я ден той да си обръсне всичките косми, главата си, брадата си, веждите над очите си, всичките си косми да обръсне, да изпере дрехите си, да умие тялото си с вода и ще бъде чист. На 8-я ден да вземе 2 мъжки шилета без недостатък и 1 женско шиле без недостатък и 3/10 от ефа пшеничено брашно смесено с елей за хлебен принос и 1 лок елей. Свещеникът, който извършва очистенето, да постави оногова, който се очистя заедно с тях пред Господа при входа на скинията на събранието, и да вземе свещеникът едното мъжко шиле и да го представи жертва за вина и лога с елея, и да принесе това, като го полюшва пред Господа, и да заколи мъжкото шире на онова място, дето колят жертви за грях и всесъжение на свято място, защото жертвата за вина, както и жертвата за грях, принадлежи на свещеника, това е велика светиня. Свещеникът да вземе от кръвта на жертвата за вина и да помаже крайчеца на дясното ухо на оногова, който се очистя, палеца на дясната му ръка и палеца на дясната му нога. След това свещеникът да вземе елей от лога и да излее на лявата си длан, да потопи десния си пръст в елея, що е на лявата му длан, и с пръста си да поръси от елея 7 пъти пред лицето Господне, а с останалия елей, що е на дланта му, свещеникът да помаже крайчеца на дясното ухо на оногова, който се очистя, палеца на дясната му ръка и палеца на дясната му нога, на местата, дето е кръвта от жертва за вина. Останалият пък елей, що е върху дланта на свещеника, той да излее върху главата на оногова, който се очистя, и свещеникът ще го очисти пред лицето Господне. И свещеникът да извърши жертва за грях и да очисти оногова, който се очисти от нечистотата му, след това да заколи жертвата за всесъжение. Свещеникът да сложи всесъжението и хлебния принос върху жертвеника и да очисти тоя човека, и тоя ще бъде чист. Ако пък е беден
и не му стига ръка, нека вземе за полюляване един овен в жертва за вина, та да се очисти, и една десета част от ефа пшенично брашно, смесено с елей за хлебен принос, и един лок елей, и две горголици или два млади гълъба, каквито намери, една от тия птици в жертва за гряха, другата за всесъжение. В осмия ден на очистенето си, да ги донесе той на свещеника при входа на скинията на събранието пред лицето Господне. Свещеника да вземе шилито за жертва за вина и лога с елея и да принесе това свещеникът, като го полюшва пред Господа. И след като заколи шилито в жертва за вина, свещеника да вземе от кръвта на жертвата за вина да помаже крайчица на дясно духовно ногова, който се очистя, и палеца на дясната му ръка и палеца на дясната му нога, а от елея свещеника да излее на лявата си длан и се лее, що е на лявата му длан, той да поръси с десния си пръст 7 пъти пред лицето Господне и да помаже свещеникът се лея, що е на дланта му, крайчица на дясното ухо на ногова, който се очистя, палеца на дясната му ръка и палеца на дясната му нога, на местата, дето е кръвта от жертвата за вина. Останалия пък елей, що е на дланта му, да излее той върху главата на ногова, който се очистя, за да го очисти пред лицето Господне. И да принесе свещеникът едната горголица или единият млад гълъб, каквото намери оня, който се очистя, от онова, що му стига ръка, едната птица в жертва за грях, а другата за всесъжение, заедно с хлебния принос, и свещеникът да очисти оногова, който се очистя пред лицето Господне. Това е закона за прокажения, който през време на очистенето си няма достатъчно средства. И рече Господ на Моисей и Аарона, думайки, кога влезете в хананската земя, която ви давам да владеете, и пратя зараза от проказа по къщите и земята на вашето владение, тогава оня, чето е къщата, трябва да отиде при свещеника и да каже, като че зараза се е появила в къщата ми. Тогава свещеникът да заповяда да изпразнят къщата, преди да влезе свещеника да прегледа заразата, за да не стане нечисто всичко, що е в къщата, след това свещеника да дойде да прегледа къщата. Ако той, след като прегледа заразата, види, че заразата по стените на къщата се състои от зеленикави или червеникави тръпчинки, които изглеждат глъбнати в стената, свещеникът да излезе из къщата до вратата й и да затвори къщата за 7 дена. На седмия ден свещеникът пак да дойде и ако види, че заразата се е разпространила по стените на къщата, да заповяда да изкъртят камъните, по които има зараза, и да ги хвърлят вън от града на нечисто място, а къщата извътре цяла да изтържат, и изтърганата мазилка да изхвърлят вън от града на нечисто място, и да вземат други камъни, и да ги зазидат вместо уния камъни, и да вземат друга мазилка, па да измажат къщата. Ако заразата пак се появи и почне да вирее в къщата, след като са били изкъртени камъните, и къщата е изтъргана и измазана, свещеника да дойде и да прегледа, и ако заразата се е разпространила в къщата, това е люта проказа в оная къща, тя е нечиста. Тая къща да се събори, а камъните и дървата й и всичката мазилка от къщата да се изнесе вън от града на нечисто място. Оне, който влиза в къщата през всичкото време, когато тя е била затворена, е нечист до вечерта. И който спи в оная къща, трябва да изпере дрехите си и да бъде нечист до вечерта. И който яде в оная къща, той трябва да изпере дрехите си и да бъде нечист до вечерта. Ако пък свещеникът дойде и види, че заразата в къщата не се е разпространила, след като къщата е била измазана, свещеникът да обяви къщата за чиста, понеже заразата е преминала. И за да очисти къщата, да вземе две птици, кедрово дърво, червена нишка и исоп, и да заколи едната птица над глинен съд над жива вода, след това да вземе кедровото дърво и исопа, червената нишка и живата птица, и да ги натопи в кръвта на закланата птица и в живата вода, па да поръси къщата 7 пъти, и да очисти къщата с кръвта на птицата и с живата вода, с живата птица и с кедровото дърво с исопа и с червената нишка, подир това да пусне живата птица в полето вън от града, и да очисти къщата, и тя ще бъде чиста. Това е законът за всяка зараза от проказа и за кел, и за проказа по дрехи и по къщи, и за оток, и за лиши и петна, за да се посочи кога тия неща са нечисти и кога чисти, този е законът за проказата. Глава 15.
И рече Господ на Моисея и Аарона, думайки: обадете на синовете Израилеви и им кажете: ако някой има течение от тялото си, той е нечист поради течението си. И ето законът за неговата нечистота от течението му. Кога течението му изтича от тялото му и кога течението му се задържа в тялото му, това е негова нечистота. Всяка постелка, на която легне оня, който има течение, е нечиста, и всяка вещ, на която седне оня, който има течение на семе, е нечиста. И който се допре до постелката му да изпере дрехите си и да се умие с вода и да бъде нечист до вечерта, който седне на някоя вещ, на която е седел оня, който има течение, да изпере дрехите си и да се умие с вода и да бъде нечист до вечерта, и който се допре до тялото на оногова, който има течение, да изпере дрехите си и да се умие с вода и да бъде нечист до вечерта. Ако оня, който има течение, плюне върху чист, то той е да изпере дрехите си и да се умие с вода и да бъде нечист до вечерта. И всяко седло, на което е седял оня, който има течение нечисто, да бъде до вечерта. И всеки, който се допре, до какво и да е, що е било под него, нечист да бъде до вечерта, и който вдигне това да изпере дрехите си и да се измие с вода и да бъде нечист до вечерта. И всеки, до когото се допре оня, който има течение и не си умил ръцете с вода, да изпере дрехите си и да се измие с вода и да бъде нечист до вечерта. Глинен съд, до който се допре оня, който има течение, да се струши, а всеки дървен съд да се умие с вода и да бъде чист. А кога оня, който има течение, се освободи от течението си, да си отреди 7 дена за очистенето си, да изпере дрехите си и да измие тялото си с жива вода и да бъде чист, и на 8-я ден да си вземе 2 горголици или 2 млади гълъба, и да дойде пред лицето Господне при входа на скинията на събранието и да ги даде на свещеника. И свещеникът да принесе едната от тия птици в жертва за грях, а другата за всесъжение, и свещеникът да го очисти пред Господа от течението му. Ако някому се случи изливане на семето, да измие с вода цялото си тяло и да бъде нечист до вечерта, всяка дреха и всяка кожа, на която падне семе, трябва да се изпере с вода и да бъде нечиста до вечерта. Ако мъж легне с жена и у него стане изливане на семе, те и двамата трябва да се измият с вода и да бъдат нечисти до вечерта. Когато жена има кърваво течение, което тече из тялото й, да стои отделена 7 дни, докле се очисти, и всеки, който се допре до нея, да бъде нечист до вечерта, и всичко, на което тя легне, докато трае очистенето й, да е нечисто, и всичко, на което седне, да е нечисто, и всеки, който се допре до постелката й, да изпере дрехите си и да се измие с вода и да бъде нечист до вечерта, и всеки, който се допре до каквато и да е вещ, на която тя е седяла, да изпере дрехите си и да се измие с вода и да бъде нечист до вечерта. И ако някой се допре до каквото и да е нещо върху постелката или върху оная вещ, на която тя е седяла, да бъде нечист до вечерта. Ако с нея преспи мъж, нечистотата й да бъде върху него, той да бъде нечист 7 дена и всяка постелка, на която той легне, да бъде нечиста. Ако някоя жена има кръвотечение много дни, не през време на очистенето си, или ако тя има течение по-дълготрайно от обикновеното й очистене, то докле тече нечистотата и тя е нечиста, както през време на очистенето си. Всяка постелка, на която тя легне, докле трае течението й, да бъде нечиста, както постелката през време на очистенето й, и всяко нещо, на което седне, да бъде нечисто, както е то нечисто през време на очистенето й. И всеки, който се допре до тия неща, да бъде нечист, да изпере дрехите си и да се измие с вода, и да бъде нечист до вечерта, а когато жената се освободи от течението си, да изброи 7 дена и след това ще бъде чиста. На 8-я ден да си вземе 2 горголици или 2 млади гълъба и да ги занесе на свещеника при входа на скинията на събранието, и свещеникът да принесе една от птиците в жертва за грях, а другата за всесъжение, и да я очисти пред Господа от течението на нечистотата й. Тъй предпазвайте синовете Израилеви от тяхната нечистота, за да не умрат поради нечистотата си, като оскверняват моето жилище, що е между тях. Този е законът за оногова, който има течение, и за оногова, комуто се случи изливане на семето, що го прави нечист,
и за оная, която страда от кръвотечение, и за ония, що имат течение, мъж или жена, и за мъжа, който преспи с нечиста. Глава 16. И говори Господ на Моисея след смъртта на двамата Ааронови синове, когато те след като пристъпиха с чужд огън пред лицето Господне умряха. И рече Господ на Моисея, кажи на брата си Аарона, да не влиза всяко време в светилището, зад завесата, пред очистилището, що е върху ковчега на откровението, за да не умре, защото аз ще се явявам над очистилището в облак. Ето с какво трябва да влязва Аарон в светилището. Стелет за жертва за грях и совен за всесъжение. Той трябва да облича свещения ленен хитон, на долната половина на тялото му да бъде ленена дреха, и да се опасва с ленен пояс, и да налага ленен кидар. Това са свещени одежди. Нека измива тялото си с вода и тогава да ги облича. И от обществото на синовете Израилеви да вземе два козела от козето стадо в жертва за грях и един овен за всесъжение. И да принесе Аарон телеца в жертва за грях за себе си, и да очисти себе си и дома си, да вземе двата козела и да ги постави пред лицето Господне при входа на скинията на събранието. Аарон да хвърли жребие за двата козела, едно жребие за Господа, а друго жребие за отпущане. И да доведе Аарон козела, върху който е паднало жребието за Господа, и да го принесе в жертва за грях, а козела, върху който е паднало жребието за отпущане, да остави жив пред Господа, за да извърши над него очистене и да го изпрати в пустинята за отпущане и той да понесе на себе си техните беззакония в непроходна земя. След това Аарон да доведе телеца в жертва за грях за себе си, да очисти себе си и дома си, да заколи телеца в жертва на грях за себе си и да вземе кадилница пълна с разгорени въглени от жертвеника, що е пред лицето Господне, и пълни шепи с благовонно, ситно счукано кадиво, и да внесе зад завесата, и да насипе кадивото върху огъня пред лицето Господне, и димът от кадивото ще покрие очистилището, що е над ковчега на откровението, за да не умре. И да вземе от кръвта на телеца, и с пръста си, да поръси отпред очистилището, и пред очистилището 7 пъти да поръси от кръвта с пръста си. Тогава да заколи козела в жертва за грях за народа, и да внесе кръвта му зад завесата, и с кръвта му да извърши същото, каквото е извършил с кръвта на телеца, и да поръси с нея очистилището и пред очистилището, и да очисти светилището от нечистотиите на синовете Израилеви и от престъпленията им във всичките им грехове. Тъй трябва да постъпи той и със скинията на събранието, която е между тях, сред нечистотиите им. Кога влиза да очисти светилището и докато излезе, скинията на събранието не бива да има никого други го. Така той ще очисти себе си, дома си и цялото Израилево общество. След това да пристъпи към жертвеника, що е пред лицето Господне, да го очисти и да вземе от кръвта на телец и от кръвта на козела, та да помаже роговете на жертвеника около връст, и да го поръси с кръвта от пръста си 7 пъти, да го очисти и да го освети от нечистотиите на синовете Израилеви. И като очисти светилището, скинията на събранието и жертвеника, и като очисти свещениците, да доведе живия козел. Да възложи Аарон двете си ръце върху главата на живия козел, да изповяда над него всички беззакония на синовете Израилеви, всичките им престъпления и всичките им грехове, и да ги сложи върху главата на козела, па да го изпрати с нарочен човек в пустинята, и козелът ще понесе на себе си всичките им беззакония в непроходна земя, тъй да пусне козела в пустинята. Тогава Аарон да влезе в скинията на събранието, да съблече ленените одежди, които бе облякал при влизането си в светилището, и там да ги остави, и да измие тялото си с вода на свято място, да облече дрехите си, да излезе и да извърши всесъжение за себе си и всесъжение за народа, и да очисти себе си, дома си и народа и свещениците. Пластината пък от жертвата за грях да изгори с дим върху жертвеника, а оня, който е отвеждал козела за отпущане, да изпере дрехите си, да измие тялото си с вода и тогава може да влезе в стана. А телеца за грях и козела за грях, чиято кръв бе внесена за очистене в светилището, да ги изнесат вън от стана и да изгорят на огъня кожите им, месото им и нечистотата им, който ги изгори да изпере дрехите си и да измие тялото си с вода и тогава може да влезе в стана.
И това да бъде за вас вечна наредба, седмия месец на десетия ден от месеца, смирявайте душите си и никаква работа не вършете, ни вие туземците, ни пришалецът поселен между вас, защото в тоя ден ви очистват, за да ви направят чисти от всички ваши грехове, да станете чисти пред лицето Господне. Това е събота почивка за вас, смирявайте душите си, това е вечна наредба, а очистенето да извършва оне свещеник, който ще бъде помазан и посветен да свещенодейства вместо баща си, той да облече ленени одежди, одежди свещенни, да очисти святая светих и скинията на събранието, жертвеника да очисти и свещениците и целият събран народ да очисти. Това да бъде за вас вечна наредба, да се извършва очистене на синовете Израилеви от всичките им грехове веднъж в годината. И Аарон направи тъй, както бе заповядал Господ на Моисея. Глава 17. И рече Господ на Моисея, думайки: обади на Аарона и на синовете му, и на всички синове Израилеви, и им кажи: ето какво заповядва Господ. Ако някой от дома Израилев или от пришълците, приседени към вас, заколи телец или овца или коза в стана или вън от стана, а не доведе при входа на скинията на събранието, за да принесе всесъжение или жертва за спасение, угодна Господу, за приятно благоухание, и ако някой заколи вън от стана и не донесе при входа на скинията на събранието, за да представи за жертва Господу пред жилището Господне, то на оне човек да се вмени кръвта. Той е пролял кръв, за това да се изтреби оне човек измежду народа си. Това ще става, за да довеждат синовете Израилеви жертвите си, които колят на полето, да ги довеждат пред Господа при входа на скинията на събранието при свещеника и да ги колят Господу за мирни жертви, и за да поръси свещеникът с кръвта жертвеника Господен при входа на скинията на събранието и да изгори тластината за приятно Господу благоухание, та занапред да не принасят жертвите си на идолите, подир които блудно ходят. Това да бъде за тях вечна наредба в поколенията им. Кажи им още: ако някой от дома Израилев или пришълците, които живеят между вас, принася всесъжение или жертва и я не доведе при входа на скинията на събранието, за да я принесе Господу, то такъв човек да се изтребва измежду народа си. Ако някой от дома Израилев и от пришълците, които живеят между вас, яде каквато и да е кръв, то ще обърна лицето си против душата на оногова, който яде кръв, и ще я изтребя измежду народа й. Защото душата на тялото е в кръвта, и аз съм ви отредил за жертвеника, за да се извършва чрез нея очистене на душите ви, понеже тая кръв очистя душата. Поради това и казах на синовете Израилеви: никоя душа между вас не бива да яде кръв, па и пришалецът, който живее между вас, не бива да яде кръв. Ако някой от синовете Израилеви и от пришълците, които живеят между вас, хване на лов звяр или птица, която се яде, той да остави кръвта и да изтече, и да я засипе с пръст, защото душа на всяко тяло е кръвта му, тя е неговата душа. Поради това казах на синовете Израилеви: не яще кръв от никакво тяло, защото душа на всяко тяло е кръвта му. Всеки, който я яде, ще бъде изтребен. И всеки, който яде мърши или звероядина, туземец или пришалец, да изпере дрехите си, да се измие с вода и да бъде нечист до вечерта, а след това ще бъде чист. Ако пък не изпере дрехите си и не измие тялото си, ще понесе върху си своето беззаконие. Глава 18. И рече Господ на Моисея, думайки: обади на синовете Израилеви и им кажи: аз съм Господ Бог ваш. Не постъпвайте според делата на египетската земя, в която живяхте, не постъпвайте и според делата на ханаанската земя, в която ви водя, и не ходете според наредбите й. Изпълнявайте моите закони, пазете моите наредби и според тях постъпвайте. Аз съм Господ Бог ваш. Пазете моите наредби и моите закони, който човек ги изпълнява, ще бъде жив. Аз съм Господ Бог ваш. Никой не бива да се приближава до сродница по плът, за да открие голотата й. Аз съм Господ. Голотата на баща си
и голотата на майка си не откривай. Тя ти е майка. Не откривай голотата й. Голотата на бащината си жена не откривай. Това е бащина ти голота. Голотата на сестра си, бащина ти или майчина ти дъщеря, родени в къщи или вън от къщи, не откривай голотата им. Голотата на синовата си дъщеря или на щеркината си дъщеря, не откривай голотата им, защото те са твоя голота. Голотата на дъщерята от бащината ти жена, родена от баща ти, не откривай голотата й, тя ти е сестра по баща. Голотата на бащината си сестра не откривай, тя е еднокръвна с баща ти. Голотата на майчината си сестра не откривай, защото тя е еднокръвна с майка ти. Голотата на бащиния си брат не откривай, и до жена му не се доближавай, тя ти е стрина. Голотата на снаха си не откривай, тя е жена на сина ти, не откривай голотата й. Голотата на братовата си жена не откривай, тя е братовата ти голота. Голотата на жена и на дъщеря й не откривай, дъщерята на сина й и дъщерята на дъщеря й не вземай, за да откриеш голотата им. Те й са еднокръвни, това е беззаконие. Не вземай жена заедно с сестра й, да не направиш съперница, за да откриеш пред нея голотата й, докато е жива. И до жена, докле трае очистенето от нечистотиите и не се доближавай, за да откриеш голотата й. И с жената на ближния си не лягай, за да излееш семе и да се оскверниш с нея. От децата си не давай за жертва на Молоха и не безчести името на твоя Бог. Аз съм Господ. Не лягай с мъж като с жена, това е мръсотия. И с никакъв добитък не лягай, за да излееш семе и да се оскверниш с него. И жена не бива да се подлага под добитък, за да се съвокупи с него, това е гносота. Не се осквернявайте с нищо такова, защото всичко това се осквернили народите, които аз прогонвам от вас. И земята се осквернели, и аз погледнах на беззаконието й, и земята изхвърли своите жители, а вие пазете моите наредби и моите закони, и не вършете всички тия гносотии, нито вие туземците, нито пришелецът, който живее между вас, защото всички тия гносотии са вършили людите на тая земя, които бяха преди вас, и земята се оскверни. Та земята да не изхвърли и вас, когато почнете да осквернявате, както тя изхвърли народите, които бяха преди вас. Защото, ако някой върши всички тия гносотии, то душите на уния, които вършат това, ще бъдат изтребени измежду народа си. И тъй пазете моите заповеди, за да не постъпвате според гнусните обичаи, както постъпваха преди вас, и да не се осквернявате с тях. Аз съм Господ, вашият Бог. Глава 19. И рече Господ на Моисея, думайки, обади на цялото общество Израилеви синове и им кажи, бъдете святи, защото аз, Господ Бог ваш, съм свят. Всеки да се бои от майка си и баща си и да пази моите съботи, аз съм Господ Бог ваш. Не се обръщайте към идоли и изляни богове не си правете. Аз съм Господ Бог ваш. Кога принасяте Господу мирна жертва, принасяйте я, за да си придобиете благоволение. Тя трябва да се яде в деня, когато я принасяте, и на втория ден, а каквото остане за третия ден, да се изгори на огън. Ако някой я яде на третия ден, това е гнусно, това няма да бъде благоприятно. Оне, който я яде, ще понесе грях върху си, понеже осквернил светинята Господня, и такава душа ще бъде изтребена измежду народа си. Кога жените жетва на земята си, не дожънвайте нивата си до края, а падналите при жетвата ти класове не събирай, и лозето си не обирай до сушт, и изпадалите в лозето здана не събирай. Остави това за сиромахи и пришелеца, аз съм Господ Бог ваш. Не крадете, не лъжете и не се мамете един други. Не се кълнете лъжливо в мое име и не осквернявай името на твоя Бог. Аз съм Господ Бог ваш. Не притеснявай ближния си и не бъди грабител. Заплатата на наемника не бива да остава от тебе до сутринта. Глухия не хули и пред слепия не изпречвай нищо, което може да се препъне.
Бой се от Господа твоя Бог, аз съм Господ Бог ваш. Не вършете неправда, кога съдите, не бъди пристрастен към сиромах и не угажди на големец. Съди ближния си по правда. Не ходи да клюкарстваш между народа си и не възстави против живота на ближния си, аз съм Господ Бог ваш. Сърцето си не враждуй против брата си, изобличи ближния си и няма да понесеш грях заради него. Не отмъстявай и не бъди злобен против синовете на твоя народ, но обичай ближния си като себе си. Аз съм Господ Бог ваш. Пазете моите наредби, не свождай добитъка си с друга порода, не засявай нивата си с два рода семена, дреха от разнородна прежда, от вълна и лен не обличай. Ако някой преспи с жена и тя е робиня, сгодена за мъж, но още не откупена, или свобода още ни е дадена, да се накажат и двамата, ала не със смърт, защото тя не е била освободена. Нека той доведе Господу при входа на скинията на събранието жертва за вина, един овен в жертва за вината си, и чрез овена за вината, свещеникът да го очисти пред Господа от греха, що е извършил, и сторният грях ще му се прости. Кога дойдете в земята, която Господ Бог ще ви даде, и посадите какво и да е плодно дърво, считайте плодовете му за нечисти, 3 години те трябва да се считат за нечисти, не бива да се ядат, а на 4-та година всичките му плодове да бъдат посветени за хвала Господу. На 5-та година можете да ядете плодовете му и да си берете всичката му рожба, аз съм Господ Бог ваш. Не яще нищо с кръв, не врачувайте и не гадайте. Не стрижете главата си наоколо и не разваляйте края на брадата си. Заради мъртвец не правете резки по снагата си и не чертайте по себе си букви, аз съм Господ Бог ваш. Не допущай дъщеря си да се оскверни в блудство, за да не изпадне земята в блудство и да се не напълни земята с разврат. Съботите ми пазете и светилището ми почитайте, аз съм Господ. Не се обръщайте към ония, които извикват мъртъвци, и при магьосници не ходете, и не се оставяйте да ви осквернят, аз съм Господ Бог ваш. Пред побеляла глава ставай, почитай лицето на старец и бой се от Господа твоя Бог, аз съм Господ Бог ваш. Кога пришалец се засели в земята ви, не го притеснявайте. Пришалец, заселен между вас, да ви бъде също като ваш туземец. Обичайте го като себе си, защото и вие бяхте пришълци в египетската земя. Аз съм Господ Бог ваш. Не вършете неправда, кога съдите, кога мерите, кога теглите и кога измервате. Капоните ви да бъдат верни, теглилките ви верни, ефата верна и инът верен. Аз съм Господ Бог ваш, който ви изведох из египетската земя. Пазете всичките ми наредби и всичките ми закони, и ги изпълнявайте. Аз съм Господ Бог ваш. Глава 20. И рече Господ на Моисея, думайки, кажи още на синовете Израилеви, който от синовете Израилеви и от пришълците, заселени между израилтяните, даде на Молоха от децата си да се умъртви, народът на страната с камъни да го убие. И аз ще обърна лицето си против оня човек, и ще го изтребя измежду народа му, защото е дал на Молоха от децата си, за да оскверни моето светилище и да обезчести моето свято име. И ако народът на страната закрива очи пред оня човек, когато даде на Молоха от децата си и не го умъртви, то аз ще обърна лицето си против оня човек и против рода му, и ще изтребя измежду народа му него и всички, които го последват в блудството и ходят блудно след Молоха. И ако някой душа се обърне към ония, които извикват мъртъвци, и към магьосници, за да ги последва в блудството им, аз ще обърна лицето си против оная душа и ще я изтребя измежду народа й. Освещавайте се и бъдете свети, защото аз съм Господ свят Бог ваш. Пазете моите наредби и ги изпълнявайте, защото аз съм Господ, който ви освещавам. Който хули баща си или майка си да бъде умъртвен, той е хулил баща си и майка си, кръвта му е върху него. Ако някой прелюбодейства с омъжена жена, ако някой прелюбодейства с жената на ближния си, да бъдат умъртвени и прелюбодеецът, и прелюбодейката.
който легне с бащената си жена, той е открил голотата на баща си и двамата да бъдат умъртвени, кръвта им е върху тях. Ако някой легне с снаха си и двамата да бъдат умъртвени, те са извършили мръсотия, кръвта им е върху тях. Ако някой легне с мъж като с жена и двамата са извършили мръсотия, да бъдат умъртвени, кръвта им е върху тях. Ако някой се ожени за дъщеря и майка, това е беззаконие, с огън да бъдат изгорени и той и те, за да няма беззаконие между вас. Който се съвокупи с добитък, да бъде умъртвен и добитъка убиете. Ако жена отиде с някой добитък, за да се съвокупи с него, убий жената и добитъка, те трябва да бъдат умъртвени, кръвта им е върху тях. Ако някой вземе сестра си, бащена си дъщеря или майчена си дъщеря, и види голотата й, и тя види голотата му, това е срам. Да бъдат изтребени пред очите на синовете на своя народ. Той е открил голотата на сестра си, той да понесе греха си. Ако някой легне с жена, кога е болна от кръвотечение и открие голотата й, той е открил нейните течения и тя е открила течението на кръвта си, и двамата да бъдат изтребени измежду народа си. Голотата на майчената си сестра и голотата на бащената си сестра не откривай, защото такъв открива своята плът, такъв да понесе греха си. Който легне с трина си, той е открил голотата на стрика си, те да понесат греха си, бездетни да умрат. Ако някой вземе братова си жена, това е гнусно, той е открил голотата на брата си, те да бъдат бездетни. Пазете всичките ми наредби и всичките ми закони и ги изпълнявайте, за да ви не изхвърли земята, в която ви отвеждам да живеете. Не постъпвайте според обичаите на народите, които ще прогоня отпред вас, защото те всичко това са вършили и аз възнегодувах против тях. И ви казах, владейте земята им, и вам давам в наследство земята, дето тече мед и мляко. Аз съм Господ Бог ваш, който ви отделих от всички народи. Правете разлика между чист и нечист добитък, и между чиста и нечиста птица, и не осквернявайте душите си с добитък и птица, и с всичко, що пълзи по земята, каквото съм отбелязал като нечисто. Пред мене бъдете святи, защото аз съм свят Господ Бог ваш, и аз ви отделих от народите, за да бъдете мои. Ако мъж или жена извикват мъртъвци или врачуват, да бъдат умъртвени, с камъни да бъдат убити, кръвта им е върху тях. Глава 21. И рече Господ на Моисея, обади на свещениците синовете Ааронови и им кажи, да не се оскверняват с допиране до мъртвец от народа си, само до близък свой роднина, до майка си и баща си, до сина си и дъщеря си, до брата си и сестра си, мома живееща при него и неженена, бива да се допира без да се осквернява. И не бива да се осквернява с допиране, до кого иде от народа си, за да не стане нечист. Не бива да бръснат главата си, да подстригват края на брадата си и да правят резки по тялото си. Те трябва да бъдат святи пред своя Бог. И не бива да безчистят името на своя Бог, защото пренасят жертви Господу, хляб на своя Бог и поради това трябва да бъдат святи. Те не бива да се женят за блудница и опорочена. Не бива да се женят и за жена, напусната от мъжа си, защото те са святи пред Господа своя Бог. Има и свещеника за свят, защото той пренася хляб на Господа твоя Бог, да ти бъде той свят, защото съм свят аз, Господ, който ви освещавам. Ако свещеническа дъщеря си оскверни с блудство, тя безчести баща си, с огън да бъде изгорена. А великият свещеник измежду братята си, на чиято глава е излян помазен елей, и който е осветен за да облича свещени одежди, не бива да открива главата си и да раздира дрехите си. И до никакъв мъртвец не бива да се доближава, не бива да се осквернява с допиране дори до умрелия си баща и до майка си, и от светилището не бива да се отдалечава и да безчести светилището на своя Бог, защото върху него има освещение чрез помазния елей на неговия Бог. Аз съм Господ. За жена той трябва да вземе мума от народа си. Не бива да взема вдовица или напусната, или опоручена, или блудница, а мума от народа си той трябва да вземе за жена. Той не бива да опоручава своето потомство в народа си, защото аз съм Господ Бог, който го освещавам. Говори още Господ на Моисея, думайки. Кажи на Аарона, никой от твоето семе, през всичките им родове, който има телесен недостатък, не бива да пристъпва, за да пренася хляб на своя Бог. Никой, който има телесен недостатък, не бива да пристъпва нито човек сляп, нито хром, нито крано нос, нито такъв, комуто ногата е струшена или ръката струшена, нито гърбав, нито дръглив, нито с белмо на окото, нито крастав, нито келев, нито килав. Никой човек от свещеник Ароново семе, който е с телесен недостатък, не бива да пристъпва да принася жертви Господу. Недостатък има върху него, затова не бива да пристъпва да принася хляб на своя Бог.
обаче хляба на своя Бог от великите светини и от светините той може да яде, но до завесата не бива да се доближава и при жертвеника не бива да пристъпва, защото има недостатък върху него. Той не бива да безчести моето светилище, защото аз съм Господ, който го освещавам. И Мойсей обади това на Аарона и на синовете му и на всички синове Израилеви. Глава 22. И рече Господ на Мойсея, думайки, кажи на Аарона и на синовете му да постъпват предпазливо със светините на синовете Израилеви и да не безчестят святото мое име с това, що ми посвещават. Аз съм Господ. Кажи им, ако някой от цялото ви потомство във вашите родове, като има връх себе си нечистота, пристъпи към светините, които синовете Израилеви посветяват Господу, да се изтреби оная душа отпред лицето ми. Аз съм Господ Бог ваш. Оня от семето Аароново, който е прокажен или има течение, не бива да еде от светините, докле се не очисти. И който се допре до нещо нечисто от мъртвец, или комуто се случи изливане на семе, или който се допре до някой нечист гад, и от него стане нечист, или до човек и от него се оскверни, от каквато иде нечистота, той е който се е допрял до това да бъде нечист до вечерта, и не бива да еде от светините, преди да измие тялото си с вода. Но щом залезе слънце и той се очисти, тогава може да еде от светините, понеже това е негова храна. Мърша или звероядина, той не бива да еде, за да се не осквернява от това. Аз съм Господ, да пазят заповедите ми, за да не понесат върху си грях и да не умрат в него, кога нарушат това. Аз съм Господ Бог, който ги освещавам. Никой външен не бива да еде от светинята, който се е заселил освещеник, както и наемникът не бива да еде от светинята. Ако свещеникът си купи човек с пари, той може да еде от нея, също тъй и челята му може да еде от неговия хляб. Ако свещеническа дъщеря се омъжи за външен, тя не бива да еде от пренасените светини. А кога свещеническа дъщеря остане вдовица или бъде разведена и няма деца и се върне в бащината си къща, както е била в младините си, тогава тя може да еде хляба на баща си, но никой външен не бива да го еде. Който по погрешка изеде нещо от светинята, трябва да върне на свещеника светинята и да прибави към нея петата и част. Самите свещеници не бива да опоручават светините, пренасени Господу от синовете Израилеви, и не бива да навличат върху си вина за престъпление, кога ядат светините си, защото аз съм Господ, който ги освещавам. И рече Господ на Мойсея, думайки, обади на Аарона и на синовете му и на всички синове Израилеви и им кажи, ако някой от дома Израилев или от пришълците, заселени между израилтяните, било по някакъв оброк или от усърдие, принася своя жертва, каквато се принася Господу за всесъжение, то, за да се придобие благоволение чрез него от Бога, жертвата трябва да бъде от едър добитък, от овци и от кози, мъжко без недостатък. Никакво животно, което има недостатък, не принасите Господу, защото с това няма да придобиете благоволение. И ако някой принася Господу мирна жертва, изпълнявайки оброк, или от усърдие, или през вашите празници, от едър или дребен добитък, то жертвата трябва да бъде без недостатък, за да бъде угодна Богу. Тя не бива да има никакъв недостатък. Животно сляпо или хромо, или кърно, или болно, или краставо, или шугаво, такива не принасите Господу и от тях не давайте за жертва на жертвеника Господен. Телец и агне с несъразмерно дълги или къси членове можеш да принесеш в жертва от усърдие, но ако е по оброк, това няма да бъде угодно Богу. Животно подвито, чукано, с извадени зърна или скопено, не принасяйте Господу и в земята си направете това. И от ръцете на другоземци не приемайте никакви такива животни за дар на вашия Бог, защото те са с повреда, имат недостатък, с тях няма да придобиете благоволение. И рече Господ на Мойсея, думайки, кога се роди теле или агни или яре, да престои при майка си 7 дена, а от осмия ден и по-нататък ще бъде благоугодно за пренасене в жертва Господу. Но не колете нито крава, нито овца в един ден заедно с рожбата й. Ако пренасите Господу благодарствена жертва, принасете я тъй, че да придобиете чрез нея благоволение. Тя трябва да се изяде в същия ден. Не оставяйте до нея от сутринта. Аз съм Господ. Пазете заповедите ми и изпълнявайте. Аз съм Господ. Не безчестете моето свято име, за да бъда свят между синовете Израилеви. Аз съм Господ, който ви освещавам и който ви изведох из египетската земя, за да бъда ваш Бог. Аз съм Господ. Глава 23. И рече Господ на Мойсея, думайки,
Обади на синовете Израилеви и им разправи за празниците Господни, през които трябва да се свикат свещени събрания. Ето моите празници. 6 дни може да вършите работа, а 7-я ден е събота за почивка, свещено събрание. Никаква работа не вършете, това е събота Господня във всичките ви жилища. Ето Господните празници, свещените събрания, които трябва да свиквате своевременно. В първия месец на 14-я ден от месеца вечерта е Пасха Господня, а на 15-я ден от същия месец е празникът Господен без квасници, 7 дена яще без квасни хлябове. В първия ден имайте свещено събрание, не вършете никаква работа и през 7-те дена пренасяте жертви Господу, 7-я ден също така да има свещено събрание, не вършете никаква работа. Каза още Господ на Моисея думайки, обади на синовете Израилеви и им кажи, кога дойдете в земята, която ви давам и почнете да жените там жетва, първият сноп от жетвата си донесете на свещеника. Той ще подигне този сноп пред Господа, за да придобиете благоволение. На втория ден от празника свещеникът ще го подигне. И в деня, кога се повдига сноп, принесете във всесъжение Господу шиле без недостатък. И заедно с него за хлебен принос 2/10 от ефа пшеничено брашно, смесено с елей, жертва Господу за приятно благоухание и за възлияние към него 1/4 ин вино. Никакъв нов хляб, нито сушени зърна, нито сурови не яще до деня, в който ще принесете приноса на вашия Бог. Това е вечна наредба в родовете ви по всички ваши жилища. Избройте си от първия ден след празника, от деня, в който пренасете снопа за полюшване, 7 пълни седмици. До първия ден след 7-та седмица избройте 50 дни и тогава принесете Господу нов хлебен принос. От жилищата си принасяйте като пръв плод Господу 2 хляба за издигане, които трябва да бъдат из 2/10 от ефа, пшеничено брашно и квасни изпечени. Заедно с хлябовете представете 7 агнета без недостатък, едногодишни, и от едрия добитък 1 телец и 2 овена без недостатък, да бъде това за всесъжение Господу и хлебен принос и възлияние към тях, жертва за приятно Господу благоухание. Пригответе също от козето стадо 1 козел, жертва за грях и 2 шилита за мирна жертва, заедно с хляба от първия плод. Свещеникът трябва да принесе това, като го полюшва пред Господа, заедно с полюшваните хлябове от първия плод, из 2-те шилита, и това ще бъде светиня Господню. Това ще бъде за свещеника, който го принасе. И свиквайте народа в този ден, имайте свещено събрание, никаква работа не вършете, това е вечна наредба по всичките ви жилища и поколенията ви. Кога жените жетва в земята си, не дожънвай нивата си до края. Кога женеш и останалото от твоята жетва, не събирай, остави го за сиромаха и пришелеца. Аз съм Господ Бог ваш. И рече Господ на Моисея, думайки, кажи на синовете Израилеви, в 7-я месец на 1-я ден от месеца имайте почивка, празник, тръби, свещено събрание имайте, никаква работа не вършете и принасяйте жертва Господу. И рече Господ на Моисея, думайки, и на 9-я ден от същия 7-ми месец, в деня очищение, имайте свещено събрание, смирявайте душите си и принасяйте жертва Господу. Никаква работа не вършете в този ден, защото това е ден за очистяне, за да се очистите пред лицето на Господа, вашия Бог. А всяка душа, която се не смири в този ден, ще бъде изтребена измежду народа си. Ако ли някоя душа върши каква годе работа в този ден, тая душа ще изтребе измежду народа й. Никаква работа не вършете, това е вечна наредба в поколенията ви, по всичките ви жилища. Това е за вас събота, за почивка и смирявайте душите си. От вечерта на 9-я ден от месеца, от вечерта до вечерта на 10-я ден от месеца, празнувайте вашата събота. И рече Господ на Моисея, думайки, кажи на синовете Израилеви, от 15-я ден на същия 7-ми месец е празник Шатри, 7 дни за Господа. В първия ден да има свещено събрание, никаква работа да не вършите. През 7-те дена принасяйте жертва Господу. На 8-я ден да имате свещено събрание и принасяйте жертва Господу. Това е отдание на празника, никаква работа да не вършите. Тия са Господните празници, през които трябва да свиквате свещени събрания, за да пренасяте в жертва Господу всесъжение, хлебен принос, клани, жертви и възлияния всяко в деня си, освен съботите Господни, освен даровете ви и освен всичките ви оброци и всичко принасено по ваше усърдие, що давате Господу. А на 15-я ден от 7-я месец, кога прибирате земните произведения, празнувайте празника Господен 7 дена. В първия ден почивка и в 8-я ден почивка.
В първия ден вземете си вейки от хубави дървета, вейки от палми и вейки от широколисни дървета и от речни върби, и веселете се пред Господа вашия Бог 7 дена. И празнувайте този Господен празник 7 дена в годината, това е вечна наредба в поколенията ви, празнувайте го през 7-я месец. В сенници живейте 7 дена, всеки туземец израилтянин трябва да живее в сенници, за да знаят поколенията ви, че аз в сенници поселих синовете Израилеви, когато ги изведох из египетската земя. Аз съм Господ Бог ваш. И Мойсей обади на синовете Израилеви за празниците Господни. Глава 24. И рече Господ на Мойсея, думайки, заповеда на синовете Израилеви да ти донесат елей чист, изцеден, за светиво, за да гори постоянно светилникът. А Аарон и синовете му трябва да го слагат пред Господа отвън завесата на ковчега на откровението, в скинията на събранието, всякога от вечер до заран. Това е вечна наредба в поколенията ви. На светилника от чисто злато да слагат кандилцата пред Господа всякога. И вземи пшенично брашно и изпечи от него 12 хляба. Във всеки хляб да има по 2 десети от ефа. Служи ги в 2 реда, по 6 в ред, на трапезата от чисто злато пред Господа. И тури на всеки ред чист ливан и сол. И това да бъде при хляба за спомен жертва Господу. Всеки съботен ден постоянно да се слага тия хлябове пред Господа от страна на синовете Израилеви, това е вечен завет. Те да принадлежат на Аарона и синовете му, които да ги ядат на свято място, защото това за тях е велика светиня от жертвите Господни, това е вечна наредба. Тогава излезе пред синовете Израилеви синът на една израилтянка, когото бе родил от египтянин, и стана се скара с един израилтянин. Синът на израилтянката хулише името Господне и злословеше, и го доведоха при Мойсея. Майка му се именуваше Саломит, Давриинова дъщеря от Даново племе. И туриха го под стража, докле им се обяви волята Господня. И рече Господ на Мойсея, думайки, изведи хулителя вън от стана, и всички, които са чули, нека турят ръцете си върху главата му, и цялото общество да го бие с камъни. И на синовете Израилеви кажи, който хули своя Бог, ще понесе греха си. Който хули името Господне, трябва да умре. С камъни да го бие цялото общество, бил пришелец или туземец, ако почне да хули името Господне, да бъде умъртвен. Който убие човек, да бъде умъртвен. Който убие добитък, да го заплати, добитък за добитък. На оногова, който причини повреда върху тялото на ближния си, да се направи също, каквото е той направил. Строшено за строшено, око за око, зъб за зъб. Както той е причинил повреда на човека, тъй и нему да се направи. Който убие добитък да го заплати, а който убие човек да бъде умъртвен. Един съд да имате, както за пришелецата и за туземеца, защото аз съм Господ Бог ваш. Тогава Мойсей говори на синовете Израилеви, и изведоха хулителя вън от страната, и го убиха с камъни, и синовете Израилеви направиха, както бе заповядал Господ Мойсею. Глава 25. Говори още Господ на Мойсея на планината Синай, думайки. Обади на синовете Израилеви и им кажи, кога дойдете в земята, която ви давам, земята трябва да почива в съботата Господня. 6 години засявай нивата си и 6 години режи лозето си и прибирай плодовете им. А в 7-та година нека бъде събота почивка на земята, събота Господня, нивата си не засявай и лозето си не режи. Каквото израсте само на нивата ти, не го пожъмвай, а гроздето от нерязаните си лозя не обирай, нека това бъде година за почивка на земята. И през почивката на земята, това да бъде за храна на всички ви, на тебе и на твоя роб, на рубинята ти, на наемника ти и на пришелеца заселен при тебе. На добитъка ти и на зверовете, които са на земята ти, да бъдат за храна всичките и произведения. И изброй си 7 съботни години, 7 пъти по 7 години, за да ти излязат 7-те съботни години, 49 години. И затръби с тръба в 7-я месец, в 10-я ден от месеца в деня очищение, затръбете с тръба по цялата ваша земя. И осветете 50-та година и обявете свобода по земята на всичките жители. Това да ви бъде юбилей. И всеки да се върне във владението си, и всеки да се върне между племето си. 50-та година да ви бъде юбилей. Не сейте и не женете онова, което израсте само на земята, и не обирайте гроздето от нерязаните лози. Защото това е юбилей. Свещен да бъде той за вас, от нивата ящи произведенията й. В юбилейната година всеки да се върне във владението си. Ако продаваш нещо на ближния си или купуваш нещо от ближния си, не се онеправдавайте един други.
Ти трябва да купуваш от ближния си според броя на годините след юбилея и според броя на годините на прихода, той трябва да ти продава. Ако остават много години, дигни цената, ако остават малко години, смали цената, защото той ти продава жетвата за известно число години. Не се онеправдавайте един други. Бой се от твоя Бог, защото аз съм Господ Бог ваш. Изпълнявайте наредбите ми, пазете и изпълнявайте законите ми и спокойно ще живеете на земята. И земята ще дава плода си и ще ядете до насите и спокойно ще живеете на нея. Ако кажете какво ще ядем през седмата година, кога не ще сме сеяли нито прибирали произведенията си, аз ще пратя върху ви благословението си през шестата година и тя ще принесе плод за три години. И на осмата година ще сеете, но ще ядете от старите произведения до деветата година, докле не озреят произведенията й, ще ядете от старото. Земята не бива да се продава завинаги, защото земята е моя. Вие сте ми пришълци и преселници. По цялата земя на вашето владение допущайте да се откупува земята. Ако брат ти осиромаше и продаде от владението си, то да дойде близкият му роднина и да откупи продаденото от брата му. Ако няма свой, който да му го откупи, но той сам се замогне и намери колкото трябва за откупа, то да пресметне годините от продажбата си и да върне останалото на оногова, комуто е продал, и отново да встъпи във владението си. Ако ли не намери колкото трябва, за да върне, продаденото да остане в ръцете на купувача до юбилейната година, и в юбилейната година да остане свободно и отново да стъпи във владението си. Ако някой продаде къща за живеене в град, ограден със стена, тя може да се изкупи, докато изтече годината от продажбата й, през годината тя може да се откупи. Ако пък не се откупи, докато изтече цялата година, къщата, която е в град със стена, ще си остане завинаги у купувачи в поколенията му и на юбилея няма да му бъде отнета. А къщите в села, неоградени със стени, трябва да се считат като ниви. Те винаги могат да се откупуват и на юбилея те се отнемат. А колкото до градовете на левитите, къщите в градовете на владението им винаги могат да се откупуват от левитите. А който от левитите не откупи, то продадената къща в града на владението им ще бъде върната през юбилея, защото къщите в градовете на левитите са тяхно владение между синовете Израилеви. И полето около тяхните градове не бива да се продава, защото то е тяхно вечно владение. Ако брат ти осиромашее и изнемогне при тебе, подкрепи го, бил той пришелец или преселенец, за да живее при тебе. Не вземай му лихви и печалба, и бой се от твоя Бог, аз съм Господ, нека брат ти живее при тебе. Не давай му среброто от слихва, нито храната си му давай за печалба. Аз съм Господ Бог ваш, който ви изведох из египетската земя, за да ви дам ханаанската земя и да бъда ваш Бог. Кога осиромаше от тебе брат ти и ти се продаде, не го товари с робска работа. Той трябва да ти бъде като наемник, като преселенец, нека ти работи до юбилейната година. А тогава нека си отиде от тебе, той сам и децата му с него, и да се върне между племето си и да влезе пак във владението на бащите си, защото те са мои роби, които аз изведох из египетската земя. Те не бива да се продават, както се продават роби. Не бъди му жесток, господар, и бой се от твоя Бог, а за да имаш своя роб и своя робиня, купувайте си роб и робини от народите, които са наоколо ви. Тъй също и от децата на преселенците, заселени между вас, можете да купувате и колкото се родят в земята ви от техния род, който е у вас, и те могат да бъдат ваша собственост. Можете да ги предавате в наследство и на синовете си, след като вас като имот, владейте ги вечно като роби, а над братята си, синовете Израилеви, не бивайте един на други жестоки господари. Ако твоят пришелец или твоят преселенец се замогне, а брат ти пред него осиромаше и се продаде на пришелеца, заселен при тебе или някому от племето на пришелеца, то след продажбата той може да бъде откупен. Някой от братята му трябва да го откупи. Или стрико му, или стриков му син трябва да го откупи, или който иде от сродниците му, от племето му, да го откупи, или сам той, ако се замогне да се откупи. И да се разплати с купувача си, смятайки от годината, когато се е продал, до юбилейната година, и да върне среброто, за което се е продал според броя на годините, като се смята, че е бил у него временен наемник. И ако остават още много години, то съразмерно с тях да върне за своя откуп среброто, за което е бил купен. Ако ли остават малко години до юбилейната година, да пресметне и съразмерно с годините да върне за своя откуп. През всички години той да бъде при него като наемник, той не бива да му бъде жесток господар пред твоите очи.
Ако пък се не откупи по този начин, то в юбилейната година да излезе сам той и децата му с него, защото синовете Израилеви са мои роби. Те са мои роби, които изведох из египетската земя. Аз съм Господ, вашият Бог. Глава 26. Не си правете идоли и истукани, и не си издигайте стълбове, и не изправяйте в земята си камъни с образи, за да им се покланяте, защото аз съм Господ Бог ваш. Пазете моите събуди и почитайте моето светилище. Аз съм Господ. Ако постъпвате според моите наредби и пазите моите заповеди и ги изпълнявате, ще ви дам дъждове, когато потрябва, и земята ще даде рожбата си, и полските дървета ще дадат плода си, и вършитбата ще трае у вас до гроздобер, гроздобера ще трае до сеидба, и ще ядете хляба си до насита, и ще живеете на земята си безопасно. Ще дам мир на земята ви, ще легнете и никой не ще ви обезпокои, ще пропъдя лютите зверове от земята ви, и меч не ще мине през вашата земя, и ще гоните враговете си, и те от меч ще паднат пред вас. Петима от вас ще прогонят 100 души, и 100 от вас ще прогонят 10 000, и враговете ви ще паднат от меч пред вас. Ще погледна милостно към вас и ще ви благословя. Ще ви направя родливи, ще ви размножа и ще утвърдя завета си с вас. И ще едете от старото ланското и ще изхвърлите старото заради новото. Ще поставя жилището си между вас и душата ми няма да се погнуси от вас. Ще ходя между вас и ще бъда ваш Бог, а вие ще бъдете мой народ. Аз съм Господ Бог ваш, който ви изведох из египетската земя, за да не бъдете там роби, и струших жеглите на ярема ви и ви поведох с дигнати глави. Ако пък ме не слушате и не изпълнявате всички тия заповеди, ако презрете моите наредби и ако душата ви се погноси от моите закони, тъй че не ще изпълнявате всичките ми заповеди, като нарушите завета ми, то и аз ще постъпя с вас тъй, ще ви пратя страхотии, изтощение и треска, от която ще ослабнат очите ви и ще се измъчи душата, и ще сеете семето си на празно, и вашите врагове ще го изядат. Ще обърна лицето си против вас и ще паднете пред враговете си, над вас ще владеят враговете ви, и вие ще бягате, кога ви никой не гони. Ако и при всичко това ме не послушате, седмократно ще увелича наказанието за греховете ви, ще сломя гордата ви упоритост, ще направя жемето ви като желязо, а земята ви като мед. И напразно ще се изтощава силата ви, и земята ви не ще даде своята рожба, и дървесата на земята ваша не ще родят плодовете си. Ако ли след това тръгнете против мене и не поискате да ме слушате, ще ви прибавя седмократни удари за греховете ви, ще ви изпратя полски зверове, които ще ви лишат от децата ви, ще изтребят добитъка ви и ще ви намалят, тъй че ще запустеят пътищата ви. Ако и след това се не поправите и тръгнете против мене, то и аз ще тръгна с ярост против вас и ще ви поразя седмократно за греховете ви. И ще пратя срещу вас отмъстителен меч в отмъщение заради завета. Ако пък се скриете в градовете си, ще ви пратя мор и ще паднете в ръцете на врага. Хляба, който подкрепя, ще унищожа у вас. 10 жени ще пекат хляба ви в една пещ и ще ви дават хляба с теглилка. Ще ядете и няма да бъдете сити. Ако ли и след това ме не послушате и тръгнете против мене, и аз ще тръгна с ярост против вас и ще ви накажа седмократно за греховете ви. И ще ядете плътта на синовете си и плътта на дъщерите си ще ядете. Ще разоря вашите оброчища, ще разруша стълбовете ви и ще хвърля труповете ви върху развалините от вашите идоли и душата ми ще се погноси от вас. Градовете ви ще обърна на пустиня и ще опустоша светилищата ви, и няма да мирише приятно благоухание от вашите жертви. Ще опустоша земята ви, тъй, че ще се смаят над нея вашите врагове, които се заселят в нея. Вас пък ще разпилея между народите и ще изтръгна меч подире ви, земята ви ще бъде пуста и градовете ви разорени. Тогава земята ще се възнагради за своите съботи през всички дни, докато бъде пуста. Когато бъдете в земята на вашите врагове, земята ще се почива и ще се възнагради за своите съботи. Тя ще се почива през всички дни, докато бъде пуста, колкото не си е почивала през съботите ви, когато живяхте в нея. Но останалите от вас ще вселя в сърцата страх в земята на враговете им, и шумът от разлюлян лист ще ги подгоня, и ще бягат като от меч, и ще падат, когато никой ги не гони, и ще се спъват един друг, като бягащи от меч, без да ги гони някой, и не ще имате сила да противостоите на враговете си. И ще загинете между народите, и ще ви погълне земята на враговете ви. А останалите от вас ще излеят поради беззаконията си земите на вашите врагове и поради беззаконията на бащите си ще изчезнат.
тогава ще изповядат своето беззаконие и беззаконието на бащите си, задето са вършили престъпление против мене и са отивали срещу мене, за което и аз отидох с ярост против тях и ги отведох в земята на враговете им. Тогава ще се смири необразеното им сърце, тогава за беззаконията си ще получат отплата. И аз ще спомня завета си с Якова, и завета си с Исаака, и завета си с Авраама ще спомня, и земята ще спомня. Когато земята бъде напусната от тях и ще се възнаграждава за своите съботи, като бъде опразнена от тях, и те ще получат отплата за беззаконията си, задето презираха законите ми, и душата им се гносеше от наредбите ми. И когато те бъдат земята на враговете си, аз няма да ги презра и няма да се погнося от тях до там, че да ги изтребя и да разваля завета си с тях, защото аз съм Господ техен Бог. Ще си спомня заради тях завета с техните прадеди, които аз изведох из египетската земя пред очите на народите, за да им бъда Бог. Аз съм Господ. Това са наредбите, заповедите и законите, които Господ чрез Моисея нареди между себе си и синовете Израилеви на планина Синай. Глава 27. И рече Господ на Моисея, думайки: обади на синовете Израилеви и им кажи: ако някой дава оброк да посвети Господу душа по твоя оценка, оценката ти за мъж от 20 до 60 години да бъде 50 сребърни сикли според свещената сикла, ако ли е за жена, оценката ти да бъде 30 сикли. За мъжко от 5 до 20 години оценката ти да бъде 20 сикли, а за женско 10 сикли. За мъжко пък от месец до 5 години оценката ти да бъде 5 сребърни сикли, а за женско оценката ти 3 сребърни сикли. За мъж от 60 години и нагоре оценката ти да бъде 15 сребърни сикли, а за жена 10 сикли. Ако е сиромах и не му стига ръка да плати според оценката ти, нека го представят на свещеника и свещеника да го оцени. Според състоянието на ногова, който е дал оброк, нека го оцени свещеникът. Ако ли това бъде добича от ония, които се принасят в жертва Господу, всичко, що се дава Господу, трябва да бъде свято. То не бива да се променя и да се заменя добро с лошо или лошо с добро. Ако някой замени добиче с добиче, то и добичето и замената му ще бъдат светиня. Ако това бъде някой нечист добитък, който се не принася в жертва Господу, такъв добитък да бъде представен на свещеника, и свещеника да го оцени добър ли е той или лош, както го оцени свещеникът, тъй и да бъде. Ако ли някой иска да го откупи, нека прибави към оценката ти една пета. Ако някой посвещава Господу къщата си за светиня, нека свещеникът я оцени добра ли е тя или лоша, както я оцени свещеникът, тъй и да бъде. Ако оня, който е посветил, поиска да откупи къщата си, нека прибави една пета част сребро от оценката ти и тогава тя да бъде негова. Ако някой посвети Господу от имота си нива, оценката ти да бъде съразмерна с засеяното, за един хомер посеяни чемик 50 сребърни сикли. Ако някой посвещава нивата си от юбилейната година, трябва да стане според оценката ти. Ако ли някой посвещава нивата си след юбилея, свещеникът да пресметне среброто съразмерно с годините, които остава до юбилейната година, и да спадне от оценката ти. Ако ли оня, който е посветил нивата си, поиска да я откупи, нека прибави една пета част сребро от оценката ти и тя да бъде негова. Ако ли пък той не откупи нивата си и нивата бъде продадена на друг човек, тя не може вече да се откупи. Тая нива, след като бъде освободена през юбилейната година, да бъде светиня Господня като нива заклета, тя да бъде на свещеника имот. Ако ли някой посвети Господу купена нива, която не е от нивите на имота му, свещеника да му пресметне количеството на оценката до юбилейната година и той да я даде според както е пресметнато, същия ден като светиня Господня. А нивата в юбилейната година да мине пак на оногова, от когото била купена и който владее оная земя. Всяка твоя оценка да става според свещената сикла, 20 гери трябва да бъдат сиклата, само първородните измежду добитъка, които по първенство принадлежат Господу, никой не бива да посвещава, било вол, било дребен добитък, те са Господни. Ако пък добитъкът е нечист, да се откупува според оценката ти и да се прибавя към него една пета част, ако се не откупи, да се продаде според оценката ти. Само всичко заклето, което човек подклетва дава Господу от онова, що притежава, било човек добитък или ниво от имота си, не се продава и не се откупува. Всичко заклето е велика светиня Господня. Всичко заклето, което човеци са заклели, не се откупува, то трябва да се предаде на смърт. И всеки десетък от земята, от земни семена и от дървесни плодове принадлежи Господу, това е светиня Господня. Ако някой поиска да откупи десетъка си,
да прибави към цената му една пета част. И всеки десетък от едър и дребен добитък, от всичко, което се падне по тоягата десето, трябва да бъде посветено Господу. Не бива да се гледа добро ли е то или лошо, и не бива да се заменя, ако ли някой го замени, тогава и то само и замяната му ще бъдат светиня и не може да се откупи. Това са заповедите, които Господ даде на Моисея за синовете Израилеви на планина Синай.